Гръцката математика е брилянтна стъпка напред. От друга страна, гръцката наука, чието първи крачки са несигурни и често не са подкрепени от опита, е изпълнена с грешки. Въпреки факта, че не можем да виждаме на тъмно, елините вярват, че зрението зависи от нещо като радарни вълни. Те се излъчват от окото, отскачат от това, което виждаме и се връщат обратно към окото. При все това, гърците постигат съществени успехи в областта на оптиката. Въпреки очевидната прилика между децата и техните майки, елините са убедени, че наследствеността се предава единствено чрез семенната течност, а жената е единствено пасивен съд. Смятат, че хоризонталното движение на хвърления камък по някакъв начин го издига нагоре и по тази причина му е необходимо по-дълго време, за да достигне до земята, в сравнение с друг камък, който е пуснат по същото време от същата височина. Очаровани от простата геометрия, те разглеждат кръга като съвършен. Въпреки човека на Луната и Слънчевите петна, които понякога по залез могат да бъдат наблюдавани с невъоръжено око, те смятат и небето за съвършено. Следователно, орбитите на планетите трябва да са кръгови. Освободеността от суеверия не е достатъчно условие за развитието на науката. Човек също така, трябва да има идеята да изучава природата и да извършва експерименти. Има някои брилянтни примери. Например, изчисляването на диаметъра на Земята, направено от Ератостен, или проведения с помощта на клепсидра опит на Емпедокъл, който демонстрира материалната природа на въздуха. Но в едно общество, което презира ръчния труд, като подобаващ единствено на робите, нещо характерно за класическия гръко-римски свят – експерименталният метод няма как да процъфти. Науката изисква от нас да се освободим както от грубите предразсъдъци, така и от крещящите несправедливости. Често предразсъдъците и несправедливостите са налагани от едни и същи духовни и светски авторитети, които действат в пълен синхрон. Не е очудващо, че политическите революции, скептичното отношение към религията и възходът на науката могат да вървят ръка за ръка. Отхвърлянето на суеверията е необходимо, но недостатъчно условия за науката. В същото време не можем да отречем, че основните фигури в прехода между средновековните суеверия и модерната наука са били дълбоко повлияни от идеята за един върховен бог, който е създал Вселената и е установил не само принципите, според които хората трябва да живеят, но също така и закони, с които трябва да се съобразява и самата природа. Живелият през 17 век немски астроном Йоханес Кеплер – без когото Нютоновата физика, може би нямаше да се появи, определя своите научни търсения като желание да узнаем мислите на Бог. Дори и в наше време водещи учени, сред които са и Алберт Айнштайн и Стивън Хокинг, са описали по много подобен начин своите собствени усилия. Философът Алфред Норт Уайтхед и историкът на китайската технология Джоузеф Нидъм също са предположили, че монотеизмът е бил това, което е липсвало на развитието на науката в незападните култури. И все пак аз мисля, че срещу цялата тази теза има сериозни доказателства, които ни призовават от дълбините на хилядолетията. Малкият отряд ловци следва оставените от копитата дири и другите следи. Те спират за малко край група дървета, приклекнали на пети, внимателно разглеждат уликите. Следваната от тях следа е пресечена от друга. Ловците бързо постигат съгласие относно това, какви животни са я оставили, колко са били на брой, от какъв пол и на каква възраст, дали сред тях има ранени, с каква скорост са се движели, преди колко време са минали, дали ги преследват други ловци, дали техният отряд може да настигне дивеча и ако да, колко време ще отнеме. След като решението е взето, те плясват с ръце над следата, която ще последват, процеждат между зъбите си лек, наподобяващ вятъра звук и се впускат в бяг, въпреки лъковете и отровните стрели. В продължение на часове те тичат с темповете на маратонски бегачи. Почти във всички случаи успяват правилно да разчитат оставеното върху земята послание. Антилопите, гнутата и окапитата са там, където са предположили, а броят и състоянието им отговарят на предварителната преценка. Ловът е успешен. Отнасят месото обратно във временния лагер. Всички пируват. Този повече или по-малко типичен ловен разказ идва от племето Кунг Сан, което обитава пустинята Калахари на териториите на днешните републики Боцвана и Намибия. За жалост, днес те са на ръба на изчезването, но в продължение на десетилетия антрополозите са изследвали тях и техния начин на живот. Племето Кунг Сан може би е типичен пример за живота на ловци и събиратели, който ние хората сме водили през по-голямата част от нашата история. До преди 10 000 години. Когато сме опитомили растенията и животните и човешката съдба, е започнала да се променя, може би завинаги. Кунг Сан са следотърсачи с толкова легендарни умения, че дори са рекрутирани от армията на расистския южноафрикански режим, за да преследват хора по време на войните срещу фронтовите щати. Тази среща с белите южноамерикански военни по няколко различни начина ускорява гибелта на традиционния начин на живот на Кунгсан. При всички положения, вече от векове, всеки контакт с европейската цивилизация малко по малко руши тяхното съществуване. Как го правят, как могат да установят толкова много неща само е един поглед? Да кажем, че имат остър поглед, няма да обясни нищо. Какво всъщност правят? Ето какво според антрополога Ричард Ли разглеждат внимателно формата на вглъбнатините. Следите от животно, което се движи с голяма скорост, демонстрират една по-издължена симетрия. Леко куцащо животно пази на ранения си крак, разпределя по-малко тежест върху него и оставя по-блед отпечатък. По-тежко животно ще остави по-дълбока и широка следа. Корелиращите функции са в главите на ловците. В хода на деня следите започват да ерозират стените на вдлъбнатините започват да се рушат. Носеният от вятъра пясък започва да се събира на дъното. Възможно е върху следата да попаднат листа, клонки или тревички. Колкото повече време минава, толкова по-изразена е ерозията. Методът е на практика идентичен с този, който планетарните астрономи използват при анализирането на останалите след сблъсъци с малки космически тела кратери, при иначе равни условия, Колкото по-плитък е един кратер, толкова по-голяма е неговата възраст. Кратерите, които имат полегати стени, скромно съотношение между дълбочина и диаметър и натрупани на дъното фини частици, обикновено са по-стари, тъй като трябва да са съществували достатъчно дълго време, така че ерозионните процеси да се задействат. Причините за рушенето могат да се различават в различните светове, пустини и епохи, но ако знаете какви точно са те, тогава можете да извлечете голямо количество информация от това колко остри или заоблени са очертанията на кратера. Ако върху отпечатъците има насекоми или следи от други животни, това също говори срещу тяхната скорошност. Нивото на подповърхностната влага в почвата и темповете, с които тя се изпарява, определят това, колко ронливи са стените на кратера. Всичко това са признаци, които ловците, Кунг, Сан внимателно изследват. Галопиращото стадо мрази горещото слънце. Животните ще използват всяка сянка, която се изпречи на пътя им. Те ще променят посоката си на движение, за да се възползват за кратко от сянката на малки групи дървета. Но това от коя страна пада сянката, зависи от точния час през деня, тъй като слънцето се движи през небето. Сутрин, когато светилото изгрява от изток, сенките падат на запад от дърветата. По-късно след обед, когато слънцето клони на запад, те са на изток. По криволиченето на следата, ловците могат да преценят преди колко време са минали животните. Това изчисление ще е различно в съответствие с годишния сезон. Следователно, ловците трябва да носят в главата си един вид астрономически календар, който да предсказва видимото движение на Слънцето. Според мен, всички тези забележителни следователски способности представляват наука в действие. Тези ловци и събиратели са специалисти не само по животинските следи. Те също толкова добре познават и човешките стъпки. Всеки член на групата може да бъде идентифициран по следите, които оставя. Те са толкова познати на другите, колкото е и неговото лице. Лоренс Ван Дер Пост разказва следното. На много мили от дома и разделени от останалите, двамата с мксу преследвахме ранена мъжка антилопа внезапно стигнахме до нечи и други следи, които се присъединяваха към нашите. Той издаде дълбок, издаващ задоволство звук и каза, че това са стъпките на Булксхъл, оставени преди не много дълго време. Обяви, че Булксхъл е бягал бързо и скоро ще видим и него, и животното. Изкачихме издигащата се пред нас дюна и от другата страна намерихме Булксхъл, който вече дереше жертвата, Ричард Ли, който също е прекарал известно време сред Кунг Сан, разказва как, след като разгледал набързо някакви следи. Един от ловците направил следния коментар. Я, виж, Туно е тук, заедно със своя шури. Но къде е синът му? Дали това наистина е наука? Дали в процеса на своето обучение всеки следотърсач клечи в продължение на часове и наблюдава бавното разрушаване на отпечатъка, оставен от копитото на някоя антилопа? Когато антропологът зададе този въпрос, Отговорът гласи, че ловците винаги са използвали подобни методи. По време на своето чиракуване те наблюдават бащите си и другите ловци в групата. Учат чрез подражаване. Основните принципи се предават от поколение на поколение. Местните променливи, например скоростта на вятъра и влажността на почвата, се оточняват при нужда, за всяко следващо поколение, за сезона, ден за ден. Но съвременните учени правят съвсем същото. Всеки път, когато се опитаме да изчислим, според степента на ерозията, възрастта на един кратер на Луната, Меркурий или Тритон, ние не започваме изчисленията от нула. Издухваме пръха от някоя научна статия и прочитаме опитно доказаните числа, които са били установени може и едно поколение по-рано. Физиците не извеждат уравненията на Максуел и квантовата механика от нулата. Те се опитват да разберат принципа и математиката виждат тяхната полезност, отбелязват как природата следва тези правила и вземат при сърце въпросните науки, превръщайки ги в свои собствени. И все пак някой е трябвало пръв да достигне до тези процедури за проследяване. Може би някой палеолитен гений, но по-скоро поредица от гении в много различни места и епохи. В процедурите, които ловците Кунг Сан използват при преследването на животни, няма и намек от магически методи. Няма взиране в звездното небе в навечерието на лува, гадание по вътрешностите на животни, хвърляне на зарове, тълкуване на сънища, призоваване на демони. Не присъства нито едно от хилядите лъжливи претенции за познание, които хората междувременно са измислили. В случая има един конкретен и ясно формулиран въпрос на къде е тръгнал дивечът и какви са неговите характеристики? имате нужда от точен отговор, който магията и гаданията просто не могат да ви предоставят, или поне не толкова често, че да избегнете недостига на храна. Вместо това ловците и събирателите, които не са особено суеверни в ежедневния си живот, освен когато танцуват в транс около огъня и са под въздействието на леки, предизвикващи еуфория наркотици, са практични, делови, мотивирани, общителни и често много жизнени. Те използват умения, които са били пресети при минали успехи и провали. Научното мислене почти със сигурност е било с нас още от началото. Можете да го видите дори в шимпанзетата, когато патрулират по границите на своята територия или когато приготвят тръстикова пръчка, с която да бръкнат в термитника и да извадят от него скромния, но много необходим източник на протеини. Развиването на следотърсачески умения предоставя голямо предимство при естествения подбор на еволюцията. Тези групи, които не успеят да го измислят, получават по-малко протеини и оставят по-малко потомство. Другите, които имат научни наклонности, могат да наблюдават търпеливо и обичат да измислят разни неща, получават повече храна и най-вече повече протеини и живеят в по-разнообразна среда. Те и техните потомци благоденстват. Същото се отнася, например, и за мореплавателските умения на полинезийците. Научните наклонности носят осезаеми облаги. Другата основна дейност за набавяне на храна при предземеделските общества е събирателството. За да се занимава с него, човек трябва да познава свойствата на растенията и най-вече да може да прави разлика между различните видове. Ботаниците и антрополозите неведнъж са установявали, че по целия свят обществата на ловци и събиратели Разграничават различните видове растения с прецизността на Западен таксономик. В главите си имат образ на своята територия, който може да съперничи по детайли на всяка карта. И отново, всичко това са условия, които са необходими за оцеляването. Следователно, и твърдението, че както децата не са достатъчно развити, за да могат да възприемат определени концепции в математиката и логиката, така и примитивните народи нямат интелектуалните възможности. Да разберат науката и технологията е безсмислено. Тази останка от колониализма и расизма се опровергава от ежедневните занимания на хората, които живеят без постоянен покрив и почти без имущество. Малкото останали ловци и събиратели, пазителите на нашето далечно минало. От предложените от Кромър критерии за обективно мислене, при ловците и събирателите със сигурност можем да открием енергичния и конструктивен дебат пряката демокрация, далечните пътувания, липсата на жреци и запазването на тези фактори не за хиляда, а за 300 хиляди години или дори повече. Според неговите критерии, ловците и събирателите трябва да имат наука. Аз лично смятам, че имат. Или са имали. Това, което са ни дали Иония и Древна Гърция, е не толкова изобретения, технология и инженерни познания, колкото идеята за систематичното търсене и представата, че не боговете, а природните закони управляват света. Водата, въздухът, земята и огънят. Всички поред са били предлагани като обяснения за естеството и происхода на света. Всяко подобно обяснение, идентифицирано с различен философ пред Сократик, е дълбоко невярно в своите детайли. Но методът на обясняване, който предоставя альтернатива на божествената намеса, е продуктивен и нов – по същия начин стоят нещата и в историята на Древна Гърция. При Омир почти всички значителни събития са предизвикани от капризите на боговете. При Херодот подобни примери са малко, а при Токидит на практика отсъстват. За няколко века историята се променя от създавано от боговете в създавано от хората. Някога съществувало едно категорично политеистично общество, в което някои учени хора се заигравали с определена форма на атеизма. Там се появила идеята за нещо, което наподобява природни закони. По-късно, като се тръгне приблизително от IV век, Пере Херена Сетне, този подход на предсократиците бил потъпкан първо от Платон и Аристотел, а след това и от християнските богослови. Чудя се в какъв свят ли щяхме да живеем днес, ако кълбото на историята се бе заплело по друг начин. Ако хората бяха съхранили и надградили брилянтните догадки на атомиците за природата на материята, за наличието на множество светове и за необятността на пространството и времето, ако новаторските технологии на Архимед бяха предавани на поколенията и бяха намерили последователи, ако представата за природните закони, които хората трябва да открият и разберат, беше получила по-широко признание. Не смятам, че науката се преподава трудно защото хората не са готови за нея, защото се е появила случайно или защото хората като общо не са достатъчно интелигентни, за да се справят с нея. Напротив, огромната жажда за наука, която виждам в първокласниците и полученият от оцелелите ловци и събиратели урок, са достатъчно красноречиви. Дълбоко в нас, независимо от времето, мястото и културата, е заложена склонност към науката. Тя е средството, благодарение на което сме оцелели. Тя е наше рождено право. Когато със своето безразличие, невнимание, некомпетентност и страх от скептицизма откъсваме децата от науката, ние всъщност ги лишаваме от техните права. Отнемаме им сечивата, от които ще се нуждаят, за да изградят своето бъдеще. 19. Глава Няма глупави въпроси. И ние питаме и питаме, докато шепа пръст. Не затвори устата ни, но отговор ли е това? Хайнрих Хайне. Лазър, 1854 година. В източна Африка, в геологични пластове, чиято възраст достига до около 2 милиона години, можете да проследите развитието на обработени каменни уръдия, които нашите прадеди са измислили и създали. Животът им е зависел от изработването и използването на тези сечива. Става дума, разбира се, за технологията на ранната каменна епоха. В хода на времето, оформени по специален начин, камъни са използвани за пробождане, дялкане, белене, рязане и гравиране. Забележително е, че макар да има много начини за изработване на каменни уръдия, при всяко отделно находище, сечивата са били изработвани по един и същ начин в продължение на огромни периоди от време, което предполага, че преди стотици хиляди години вече е имало някакви образователни институции, пък били те. И основаващи се на чиракуването. Въпреки, че е лесно да преувеличим сходствата, също така можем да си представим и облечените в набедрени препаски еквиваленти на учители и ученици, лабораторните курсове, изпитите, върнатите да повтарят годината, церемониите по завършване и след дипломната квалификация. Когато обучението остане едно и също в продължение на огромни периоди от време, следващите поколения ще получават традициите в неизменен вид. Но когато това, което трябва да бъде научено, се променя бързо, особено в рамките на едно поколение, става много по-трудно да знаем какво трябва да преподаваме и как да го преподаваме. Тогава учениците започват да се оплакват относно уместността на образованието и уважението към по-възрастните намалява. Учителите изпадат в отчаяние от деградирането на образователните стандарти и от апатичността на учениците. В един свят на преход, както учителите, така и учениците трябва да освоят едно много важно умение да се научат да учат. Като изключим децата, които не знаят достатъчно, така че да не задават важните въпроси, малцина от нас отделят достатъчно време на това да се чудят защо природата е такава, каквато е, откъде се е взел космосът или дали винаги е бил тук дали някой ден времето ще потече наобратно и следствията ще предшестват причините, или дали има граници на това, което хората могат да научат. Дори има деца, познавам някой от тях, които искат да знаят как изглежда една черна дупка, каква е най-малката частица на материята, защо си спомняме миналото, а не бъдещето, и защо има Вселена? От време на време имам късмета да преподавам на деца от детската градина или на първокласници много от тях са родени учени, макар и с силно развито удивление и по-слабо застъпен скептицизъм. Те са любопитни и с енергичен интелект. От тях просто извират провокативни и проникновени въпроси. Демонстрират огромен ентусиазъм. Упорито ми задават едни и същи въпроси. Никога не са чували за понятието «глупав въпрос». Но когато говоря на ученици от последните гимназиални класове, откривам нещо различно. Те запаметяват факти. Само че радостта от откритието и животът зад тези факти вече до голяма степен са ги напуснали. Загубили са голяма част от удивлението, а не са придобили много скептицизъм. Тревожат се да не зададат глупави въпроси. Готови са да приемат неадекватни отговори. Не поставят упорито едни и същи въпроси. Стаята е пълна с насочени на страни погледи, които във всяка една секунда търсят одобрението на околните идват в клас с написани на лист хартия въпроси, които тайничко проверяват. Чакат реда си и не обръщат никакво внимание на това в каква дискусия са били въвлечени техните съученици. Нещо се е случило между първи и 12-ти клас и не става въпрос само за пубертета. Предполагам, че отчасти се дължи на натиска, който упражнява средата, да не надминаваш околните в нищо, освен в спорта. Отчасти на това, че обществото ни учи на краткосрочни удовлетворения. Отчасти на убеждението, че науката и математиката няма да ти купят спортна кола. Отчасти на твърде малкото неща, които се изискват от учениците. И отчасти на това, че има твърде малко награди и модели за подражание за интелигентни спорове на тема наука и технология. Или дори за ученето, заради самото него. Малцината, които продължават да се интересуват, са усмивани като многознайковци, смахнати, изобрачи. Но има и нещо друго. Отривам, че много родители се объркват, когато децата им задават научни въпроси. Защо луната е кръгла, питат децата. Защо тревата е зелена? Какво е сънят? Колко дълбока дубка можеш да изкопаеш? Кога е рожденият ден на света? Защо имаме пръсти на краката? Твърде много родители и учители отговарят с раздразнение и присмех или пък твърде бързо сменят темата. А ти каква искаш да е луната, квадратна? Децата скоро разбират, че този вид въпроси по някакъв начин дразнят възрастните. Още няколко подобни преживявания и поредното дете е загубено за науката. Вероятно никога няма да разбера, защо родителите трябва да се правят на всезнаещи пред 6 годишните. Какъв е проблемът да признаем, че просто не знаем нещо, толкова крехко ли е самочувствието ни? Нещо повече. Много от тези въпроси засягат важни научни проблеми, някои от които все още не са напълно решени. Това, че Луната е кръгла, е свързано с факта, че гравитацията е основна сила, която е насочена към центъра на всяко тяло и зависи от здравината на скалите. Тревата, разбира се, е зелена заради пигмента хлорофил, това в гимназията вече са ни го набили в главата. Но защо растенията имат хлорофил? Изглежда глупаво, тъй като Слънцето отделя най-много енергия именно в жълтите и зелените части на спектъра. Защо име на растенията по целия свят да отхвърлят най-изобилните вълни слънчева светлина? Може би става дума за някакъв инцидент от най-ранната история на живота на Земята, чийто ефект се е запазил и до днес. И все пак в това, че тревата е зелена, има нещо, което все още не разбираме. Има много по-добри реакции от тази да накараме детето да чувства, че задаването на големи въпроси е нещо, което обществото разглежда като неправилно. Ако имаме някаква идея за отговора, можем да се опитаме да го обясним. Дори и един непълен опит предоставя успокоение и поощрение. Ако нямаме никаква представа, тогава можем да се допитаме до енциклопедията. Ако нямаме енциклопедия, можем да заведем детето в библиотеката или просто можем да кажем, не знам отговора. Може би никой не знае. Може би ти първи ще разбереш, когато пораснеш, има наивни въпроси, досадни въпроси, лошо формулирани въпроси. Въпроси, които са породени от неадекватна самокритичност. Но всеки въпрос е опит да бъде разбран светът, няма глупави въпроси. Тук изключвам канонадата от защо та, с която две годишните деца понякога обсипват своите родители – може би един вид усилие да бъде контролирано поведението на възрастите. Бележка на автора: интелигентните и любопитни деца са национално и световно съкровище. Те трябва да бъдат обгрижвани, пазени и поощрявани. Но простото поощрение не е достатъчно. Трябва също така да им дадем и важните уръдия, с които да мислят. Официални резултати гласи едно вестникарско заглавие няма ни в науката при проведени в много части от света тестове на 17 годишни юноши, Съединените щати са се класирали на най-последно място по алгебра. При същите тестове, американските деца са постигнали среден резултат от 43%, а техните японски връстници – 78%. Според моя бележник, 78% е доста добре, отговаря на 5 или дори на 5 плюс – 43% е равно на тройка. При провеждането на един тест по химия за ученици, само две от 13 нации са се представили по-зле от САЩ. Великобритания, Сингапур и Хонг Конг са постигнали толкова невероятни резултати, че почти излизат от таблицата, а 25% от 18-годишните в Канада знаят за химията толкова, колкото и 1% избраници сред американските 12 класници каращи втория основен курс по химия и повечето учещи по програма за напреднали. Най-добрият от 20-те, класове в Минеаполис беше изпреварен от всичките 20 в Сендай, Япония и от 19 от 20 от Тайпе, Тайван. Южнокорейските ученици са далеч пред своите американски връзници във всички аспекти на математиката и науката, а 13 годишните от Британска Колумбия. В Западна Канада, Изпреварват американските ученици в абсолютно всичко, в някои отношения, те са по-добри и от корейците. Сред децата в САЩ 22% заявяват, че не обичат да ходят на училище. Същото се отнася само за 8% от корейчетата. И все пак две трети от американците, и само една четвърт от корейците твърдят, че са добри по математика. От време на време тези печални тенденции сред средностатистическите американски деца Биват компенсирани от постиженията на някои изключителни ученици. През 1994 г. участващите в Международната математическа олимпиада в Хонг-Конг американски ученици постигнаха безпредседентен пълен резултат и победиха 360 представители на 68 нации по алгебра, геометрия и теория на числата. Един от победителите, 17-годишният Джереми Бем, направи следния коментар. Математическите проблеми са логически загадки. Няма никаква рутина. Всичко е много творческо и артистично, само че това, което ме интересува в момента, не е създаването на ново поколение първокласни учени и математици, а на грамотно в научно отношение общество. 63% от възрастните американци не знаят, че последният динозавър е изчезнал преди появата на първите хора. 75% не знаят, че антибиотиците убиват бактериите, но не и вирусите. 57% не знаят, че електроните са по-малки от атомите. Социологическите проучвания показват, че близо половината американци не знаят, че Земята се върти около Слънцето и че обиколката продължава една година. Понякога се случва при лекциите, които водя в университета Корнел да открие интелигентни студенти, които не знаят, че през нощта звездите изгряват и залязват, нито дори, че Слънцето е звезда. Благодарение на научната фантастика, образователната система, НАСА и ролята на науката в обществото американците са далеч по-изложени, в сравнение с останалите хора, на влиянието на Коперниковите прозрения. Проведено през 1993 г. проучване на Китайската асоциация за наука и технология показа, че също както в Америка, едва половината китайци знаят, че земята се завърта около слънцето за една година. Следователно е напълно възможно. Повече от 4 столетия и половина след Коперник, повечето от хората на земята дълбоко в себе си да смятат, че нашата планета стои неподвижно в центъра на Вселената и че ние сме абсолютно специални. Това са типични въпроси за научна грамотност. Резултатите са ужасяващи. Но какво измерват те? Запаметяването на авторитетни заключения. Това, което трябва да ни питат е откъде знаем, че антибиотиците правят разлика между микроорганизмите, че електроните са по-малки от атомите и че Слънцето е звезда, около която Земята прави една обиколка годишно. Тези въпроси са много по-вярна мярка за общественото разбиране на науката, а резултатите от подобни тестове със сигурност ще бъдат още по-обезсърчителни. Ако приемате всяка дума в Библията като буквална истина, то тогава Земята трябва да е плоска. Същото се отнася и за Корана. Следователно, ако заявите, че Земята е кръгла, значи сте атеист. През 1993 г. висшият религиозен водач на Саудитска Арабия, шейх Абдел Азис Ибн Баас, издаде едикт «Фетва», с който обяви, че Земята е плоска. Всички привърженици на кръглата идея не вярват в Бог – и трябва да бъдат наказани. Една от многото иронии е, че събраните през II век от гръко-египетския астроном Клавдий Птолемей ясни доказателства за сферичната форма на Земята са достигнали до западния свят посредством трудовете на астрономи, които са били мюсюлмани и араби. През IX век те наричат труда на Птолемей, в който се доказва сферичността на света Алмагест, най-великият. Познавам много хора, които се чувстват обидени от еволюцията, които предпочитат да са творение лично на Божията десница, а не да са тръгнали от тинята и в продължение на милиарди години да са се развивали по волята на слепите сили на физиката и химията. Те освен това, никак не държат да се запознаят с доказателствата. Тук фактите нямат място. За тях истина е това, в което вярват. Само 9% от всички американци приемат основното откритие на съвременната биология, че хората и всички останали видове, са се появили по силата на бавни естествени процеси и са се развили от дълга поредица по-ранни същества, за което не е била нужна пряка божествена намеса. 45% от американците ще ви кажат да, ако просто ги попитате дали приемат еволюцията. В Китай процентите са 70. Когато филмът Jurassic Park беше показан в Израел, някои ортодоксални равини го осъдиха, тъй като в него се приема идеята за еволюцията. И се твърди, че динозаврите са живели преди 100 милиона години. Като в същото време на всяка Роша Шана и по време на всяка еврейска сватба категорично се заявява, че Вселената е на по-малко от 6000 години. Най-ясното доказателство за нашата еволюция се крие в гените ни. По някаква ирония, именно хората, чието гени възвестяват еволюцията, продължават да се съпротивляват срещу нея. В училищата, съдилищата, издателствата за учебници и в дискусиите по въпроса колко точно болка можем да причиним на другите животни, без да преминем някакви етични граници. Еврейската Нова година. Бележка на преводача: По време на голямата депресия учителите са се радвали на сигурни работни места, добри заплати и обществено уважение. Учителството е било бъдеща възхищение професия, отчасти защото образованието се е възприемало като изход от бедността. Днес всичко това е забравено. И поради това преподаването на природните науки и другите предмети често се провежда некомпетентно и без вдъхновение. Колкото и да е изненадващо, хората, които се занимават с това, нямат никаква или почти никаква подготовка в своята област, не проявяват търпение към метода и бързат да стигнат до откритията на науката. Понякога самите те не могат да направят разлика между наука и псевдонаука. Хората, които имат необходимата подготовка, обикновено си намират по-добре платена работа някъде другаде. Децата се нуждаят от осезаемите изживявания на експерименталния метод, а не просто от написаното в книгите. Възможно е да ни обяснят, че окисляването на восъка обяснява пламъка на свеща. Но ще получим много по-жива представа за случващото се, ако сами видим как свеща гори под прозрачен похлопак, докато полученият при горенето въглероден диоксид обгръща фитила и блокира достъпа на кислород. Накрая пламъкът примигва и угасва. Можем да чуем за намиращите се в клетките митохондрии и за това как те посредничат при окисляването на храната, по същия начин по който пламъкът изгаря восъка. Но съвсем друго е да ги видим под микроскоп. Възможно е да ни кажат, че кислородът е необходим за живота само на някои организми, но ще започнем наистина да разбираме, когато подложим това твърдение на проверка в изпразнена от въздух стъкленица. Какво прави кислородът за нас? Защо умираме без него? Откъде идва кислородът във въздуха? Колко сигурни са доставките? Експериментирането и научният метод могат да бъдат преподавани в много други области, различни от науката. Даниел Куниц е мой приятел от колежа. Той прекара живота си като изпълнен с нови идеи, младши и старши гимназиален учител по обществени науки. Искате учениците да разберат Конституцията на Съединените щати? можете да ги накарате да я прочетат член по член и след това да я обсъдите в клас. За съжаление, това ще приспи по-голямата част от тях. Можете да опитате и с метода на куниц. Забранявате на учениците да четат Конституцията. Вместо това съставяте от тях Конституционно събрание, като избирате по двама представители на всеки щат. След това инструктирате всеки един от три на екипа относно специфичните интереси на техния щат или регион например на делегацията на Южна Каролина, ще бъде обяснено за огромното значение на памука, за необходимостта и моралността на търговията с роби, за идващите от индустриалния север опасности и така нататък. Тринадесетте делегации се събират и в продължение на няколко седмици, с малко насочваща помощ, но най-вече с собствени сили, пишат Конституцията. След това вече прочитат истинската Конституция. Учениците са дали на президента правото да обявява война. Делегатите от 1787 година са го запазили за конгреса. Защо? Учениците са освободили робите, конституционното събрание. Не. Защо? Това изисква повече подготовка от страна на учителите и повече работа от страна на учениците, но преживяването е незабравимо трудно е да не си помислим, че всички нации на Земята ще бъдат в по-добра форма, ако всеки гражданин премине през едно подобно упражнение. Имаме нужда от повече пари за подготовка и заплати на учителите, както и за създаването на лаборатории. Но в цяла Америка свързаните с училищата проблеми редовно се пренебрегват. Никой не предлага данъците върху имуществото да отиват за военния бюджет, земеделските субсидии и обезопасяването на токсичните отпадъци. Защо само образованието? Защо да не го финансираме от общите данъци на местно и държавно ниво? Защо не въведем специален образователен данък, който да се събира от тези производства, които специално се нуждаят от работници с техническа подготовка? Американските ученици нямат много работа в училище. В стандартната учебна година в Съединените щати има 180 дни. В Южна Корея те са 220, в Германия 230. В Япония 243. В някои от тези страни децата ходят на училище и в събота. Средностатистическият американски гимназист прекарва в подготовка на домашните си средно 3 часа и половина на седмица. Общото време, което е посветено на ученето в и извън училище, е около 20 часа. Японските петокласници влагат средно по 33 часа. Всяка година Япония, чието население едва пъти по-малко от американското създава два пъти повече учени и инженери с високи степени. През четирите си години в гимназията американските ученици посвещават по-малко от 1500 часа на предмети като математиката, природните науки и историята. Японските, френските и германските ученици прекарват в подобни занимания повече от два пъти повече време. През 1994 г. Един поръчан от Министерството на образованието на САЩ доклад обяви следното. Днес традиционният училищен ден трябва да бъде вкаран в цяла система от нови изисквания, които са наречени новата работа в училище образование относно личната сигурност, потребителските проблеми, спин, енергийната ефективност, семейния живот и подготовката на шофьорите. И така, поради недостатъците на обществото и неадекватността на възпитанието в къщи, гимназистите посвещават едва около 3 часа на ден на основните академични предмети. Според общоприетото мнение, науката е твърде трудна за обикновените хора. Това намира отражение в статистическите данни, които показват, че само около 10% от американските гимназисти избират да слушат курс по физика. Каква е причината науката внезапно да е станала твърде трудна? защо тя не затруднява гражданите на всички тези други държави, които показват по-добри резултати от американските? Какво се е случило с американския гений в областта на науката, техническите нововъведения и усилената работа? Някога американците се гордееха със своите изобретатели, които са поставили основите на телеграфа, телефона, електрическата светлина, фонографа, автомобила и самолета като изключим компютрите, всичко това, изглежда, е останало в миналото. Къде се е дянала цялата тази находчивост на янките? Повечето американски деца не са глупави. Част от причините те да не се учат добре се свеждат до това, че не получават видима полза от това. В наши дни компетентността, т.е. наистина да знаеш за какво става дума, във вербалните умения, математиката, науката и историята, не увеличават доходите на младите хора през първите 8 години след гимназията. Повечето от тях си намират работа не в производството, а в сферата на услугите. Само, че в производствените сектори на економиката ситуацията често е различна. Има мебелни фабрики, например, които са изправени пред риска да затворят врати. Не защото нямат клиенти, а защото много малко от постъпващите работници владеят дори простата аритметика. Една от големите компании в областта на електрониката съобщи, че 80% от кандидатите за работа не могат да минат тест по математика, предназначен за петокласници. Съединените щати вече губят по 40 милиарда долара годишно, най-вече от намалената производителност и стоиността на допълнителното обучение. Защото работниците в твърде голяма степен не могат да четат, пишат, смятат и мислят. Според едно проучване на Националния научен съвет на САЩ, проведено върху 139 технологични компании в страната, основните причини за опадъка в проучванията и развитието, които могат да бъдат приписани на националната политика, са следните: 1. Отсъствието на дългосрочна стратегия за справене с проблема. 2. Твърде малкото внимание, което се обръща на подготовката на бъдещите учени и инженери. Три. Твърде многото инвестиции в отбраната и недостатъчното им количество в гражданските изследвания и развитие. И четири. Твърде малкото внимание към предколежанското образование. Невежеството ражда невежество. Страхът от науката е заразен. Тенденцията в Америка е хората с най-добро отношение към науката да са млади, финансово обезпечени и получили колежанско образование, бели мъже. Но три четвърти от новите американски работници през следващото десетилетие ще бъдат жени с различен цвят на кожата, най-вече емигранти. Да не успеем да запалим ентусиазма им, а още по-малко да ги дискриминираме, е не само несправедливо, но също така и глупаво. То е насочено срещу самите нас. Лишава нашата економика от компетентните работници, от които тя толкова отчаяно се нуждае. В сравнение с ситуацията от края на 60-те години на 20 век, днес афроамериканските и испаноязичните ученици се справят много по-добре с стандартизираните тестове по природни науки. Те обаче са единствените. Средната разлика в резултатите по математика между белите и черните абитуриенти все още е огромна в рамките на 2 до 3 степени. Но разликата между белите гимназисти в САЩ и техните връзници, например в Япония, Канада, Великобритания и Финландия, е повече от два пъти по-голяма, в ущърп на американските ученици. Ако не сте достатъчно мотивиран и сте получили лошо образование, едва ли ще знаете много, в това няма нищо необикновено. Живеещите в заможните предградия афроамериканци, чието родители имат колежанско образование, се справят в колежа също толкова добре, колкото и живеещите в същите квартали бели младежи с образовани родители. Според някои статистики, записването на едно бедно дете в програмата Head Start увеличава двойно шансовете му по-късно да си намери работа. Учениците, които преминат през програмата Aport Bound, увеличават четирикратно шансовете си да завършат колеж. Знаем какво да правим, когато сме сериозни. Образователна програма, насочена към децата до 5 годишна възраст. Бележка на преводача. Образователна програма за предколежанска подготовка на гимназисти от бедни семейства. Бележка на преводача: какво да кажем за колежите и университетите? Има очевидни стъпки, които трябва да се предприемат. По-добър статус според успехите в преподаването и поощрение за преподавателите според представянето на техните студенти на стандартизираните анонимни тестове. Преподавателски заплати, които да се доближават до тези в производствения сектор повече стипендии, финансиране и лабораторно оборудване. Съставени с въображение и вдъхновяващи програми и учебници, в които водещите фигури в преподавателското тяло да имат основна роля. Лабораторни курсове, които да влязат като задължително изискване за завършващите. И специално внимание към тези студенти, които по традиция са отклонявани от науката. Освен това, трябва да поощряваме най-добрите академични учени, да посвещават повече време на общественото образование, учебници, лекции, статии във вестниците и списанията, телевизионни програми. Освен това, може би си струва да опитаме да въведем през първата или втората година. Задължителен курс по скептично мислене и методи на науката. Мистикът Уилям Блейк се взирал в слънцето и съзрял ангели, докато други, по-практични хора, видели само предмет с големината и цвета на златна гвинея дали Блейк наистина е видял ангели в слънцето, или става дума просто за сетивна или когнитивна грешка. Не ми е известно да има снимка на слънцето, на която да личи нещо подобно. Дали Блейк е видял нещо, което фотоапаратите и телескопите не могат да различат, или обяснението се крие по-скоров, а не извън главата му, и няма истината за природата на слънцето. Такава каквато ни е разкрива съвременната наука. Не е много по-великолепна, не някакви ангели и златни монети, а огромна сфера, в която могат да се поберат един милион планети, като Земята, и в чието сърце скритите атомни ядра се блъскат едно в друго, а водородът се превръща в хелии. Така се освобождава стаената от милиарди години енергия, която осветява и стопля Земята и останалите планети. Същия този процес се повтаря 400 милиарда пъти само в нашата галактика – Млечния път ако бъдат написани на английски, необходимите за вашето създаване работни планове, подробни инструкции и изпълнителски разпореждания ще запълнят енциклопедия от близо хиляда тома. И все пак всяка клетка в тялото ви крие в себе си тези томове. Квазарите са толкова далеч, че идващата от тях светлина, която виждаме в момента, е започнала между галактическото си пътуване преди появата на Земята. Всички хора на планетата са наследници на едни и същи – не напълно човешки прадеди, които са живели в източна Африка преди няколко милиона години. Това означава, че всички сме братовчеди. Усещам ликуващо гаделичкане всеки път, когато мисля за някое от тези открития. Сърцето ми забива по-силно. Просто не мога да го окрутя. Науката носи удивление и удоволствие. Възхищавам се всеки път, когато космически апарат прелети край някой нов свят. Планетарните астрономи си задават въпроса О, значи така било. Защо не сме се сетили по-рано? Но природата винаги е по-сложна, по-изящна и по-елегантна от това, което можем да си представим. Като се имат предвид очевидните ни човешки ограничения, би трябвало да се изненадаме от това, че въобще сме проникнали толкова дълбоко в нейните тайни. Почти всеки учен е изпитал, в момента в който е стигнал до някакво откритие или прозрение, преклонение и удивление. Науката, чистата наука, Науката заради самата нея, а не за някакви практически цели, е нещо дълбоко емоционално за занимаващите се с нея хора, както и за неспециалистите, които от време на време си дават труда да проверят какво е било открито наскоро. Подобно на герой на детективски роман, изпитваме удоволствие от това да формулираме ключовите въпроси. Да проверяваме альтернативните обяснения и може би дори да придвижим напред процеса на някое научно откритие. Помислете върху следните примери, които съм подбрал повече или по-малко случайно. Някои от тях са прости, други не. Средна точка възможно ли е да бъде открито ново цяло число между 6 и 7? Средна точка възможно ли е да има непознат химичен елемент между атомното число 6 въглерод, и атомното число 7 азот? Средна точка, да. Новият консервант предизвиква рак при плъховете. Само, че за да предизвикаш рак в един човек, който тежи много повече от един плъх, трябва да му даваш по половин килограм дневно. При това положение новият консервант явно не е чак толкова опасен. Може ли ползата от това, че храната ще се запазва по-дълго време, да надделее над малкия съпътстващ риск от предизвикване на рак? Кой ще реши какви данни са необходими? За да се вземе предпазливото решение. Средна точка в скала от преди 3,8 милиарда години откривате съотношение на въглеродните и азотните изотопи, което днес е типично за живите организми и не се среща при неорганичните седименти. Дали ще заключите, че на Земята преди 3,8 милиарда години е кипял живот? Възможно ли е химичните останки на по-късни организми да са проникнали по някакъв начин в скалата? Има ли и друг начин? Който да е различен от биологичния процес и да е довел до разделянето на изотопите в скалата. Средна точка. Направените с чувствителни уреди измервания на електрическите токове в човешкия мозък са показали, че определени части на мозъка се активизират, когато протече определен мисловен процес или си спомним нещо. Възможно ли е всички наши мисли, спомени и страсти да са генерирани от специфични, съставени от неврони електрически вериги? дали някога ще бъде възможно да симулираме подобни електрически вериги в един робот? Дали някой ден ще бъде оправдано да вкарваме нови вериги и да ви доизменяме стари, за да можем да променяме мнения, спомени, чувства и логически заключения? Дали една подобна намеса няма да се окаже много опасна? Средна точка вашата теория за происхода на Слънчевата система предвижда много плоски дискове от газ и прах навсякъде в Млечния път. Поглеждате през телескопа и наистина откривате множество плоски дискове. Щастливо заключавате, че теорията ви се е потвърдила. Само, че се оказва, че видените от вас дискове са спираловидни галактики, които се намират далеч извън Млечния път и освен това са много големи, за да бъдат раждащи се слънчеви системи. Трябва ли да се откажете от теорията си или трябва да потърсите друг вид дискове? Или това е само израз на нежеланието ви да се откажете от една компрометирана хипотеза? Средна точка разрастващо се раково образование разпраща спешен бюлетин до клетките на околните кръвоносни съдове. Съобщението гласи: Имаме нужда от кръв, ендотеличните клетки послушно създават мостове между кръвоносните съдове, за да снабдят раковите клетки с кръв. Как се случва това? Възможно ли е съобщението да бъде прихванато или отхвърлено? Средна точка смесвате виолетова, синя, оранжева и червена боя и получавате тъмно-кафяво. След това смесвате светлина със същите цветове и получавате бяло. Как така? Средна точка в гените на хората и много други животни има дълги, повтарящи се вериги от наследствена информация, наричана безсмислена. Някои от тях предизвикват наследствени заболявания. Възможно ли е тези сегменти от молекулата на ДНК да са някакви пакостливи нуклеидни киселини, които се възпроизвеждат самостоятелно и за свои собствени цели, като пренебрегват добруването на населявания от тях организъм? Средна точка много животни се държат странно точно преди земетресение. Какво е това, което те знаят? А се измолозите? Не. Средна точка древната ацтекска дума за Бог е почти същата като старогръцката. Дали това е свидетелство за някакъв контакт и общуване между двете цивилизации или от време на време можем да очакваме подобни случайни съвпадения между два напълно различни езика? Или, както предполага Платон в своя диалог Кратил, някои думи са вградени в нас по рождение, средна точка, вторият закон на термодинамиката твърди, че в цялата Вселена с течение на времето безредието се увеличава. Разбира се, на някои места могат да се появят нови светове, Живот или разум, което ще бъде компенсирано от увеличаване на безредието в други части. Но ако живеем в Вселена, в която настоящият голям взрив ще забави разширяването си, ще спре и ще бъде заменен от свиване, дали тогава вторият закон няма да получи обратно действие? Възможно ли е следствията да предшестват причините? Средна точка човешкото тяло използва концентрирана солна киселина, която разгражда храната в стомаха и помага на храносмилането. Защо тогава солната киселина не разяжда самия стомах? Средна точка по настоящем изглежда, че най-старите звезди са по-стари от Вселената. Това е горе-долу, като някой ваш познат да ви каже, че има деца, които са по-възрастни от него. Не трябва да знаете кой знае колко, за да разберете, че някой е сбъркал. Кой? Средна точка. Сега съществува технология, която позволява да местим отделни атоми, и по този начин да пишем дълги и сложни послания в ултрамикроскопичен мащаб. Освен това, е възможно да конструираме машини, които да са с размерите на молекули. Вече познаваме зачатъчни примери за тези нанотехнологии. Къде ще ни отведе това след няколко десетилетия? Средна точка в няколко различни лаборатории са открити сложни молекули, които, ако им се създадат благоприятни условия в епроветка, могат да създават свои копия. Подобно на ДНК и РНК, някои от тези молекули са изградени от нуклеотиди, други не са. Някои използват ензими, за да ускорят химичните процеси, други не. Понякога се случват грешки в копирането, като от този момент нататък грешката се възпроизвежда в следващите поколения молекули. Изглежда, има няколко различни видове създаващи свои копия молекули, някои от които се възпроизвеждат по-ефикасно от другите. Те са привилегировани и процъфтяват. С течение на времето молекулите в епроветката стават все по-ефективни. Ставаме свидетели на еволюция при молекулите. Какво ни казва това за происхода на живота? Средна точка, защо обикновеният лед е бял, а чистият лед на ледниците е син. Средна точка, открили сме живи организми на километри под повърхността на Земята. До каква дълбочина стига животът? Средна точка, един френски антрополог, разказва, че живеещите в република. Мали догони имат легенда, според която звездата Сириус има изключително плътна звезда-спътник. Сириус наистина има подобен спътник, въпреки че откриването му изисква едно сравнително високо ниво на астрономически познание. При това положение, едно, дали догоните са наследници на някаква изчезнала цивилизация, която е имала големи оптически телескопи и теоретична астрофизика, или две, са получили тази информация от извънземни пришълци. Или 3. Са чули за съпътстващото Сириус Бяло Джудже от някой попаднал при тях европеец? А може би 4. Френският антрополог е сбъркал и всъщност догоните не разказват подобна легенда. Защо учените срещат трудности с представенето на науката? Някои изследователи, включително и много добри, ми казват, че много биха искали да популяризират науката, но чувстват, че им липсва талант за това. Да знаеш и да обясниш, Заявяват те, не е едно и също. Каква е тайната? Според мен има само една тайна. Не говорете на широката публика по начина, по който говорите на своите колеги учени. Има термини, които бързо и точно ще обяснят на специалистите какво имате предвид. Можете да използвате тези изрази колкото си искате в професионалното си ежедневие. Но те само биха озадачили една аудитория от неспециалисти. Използвайте най-простия възможен език. Най-вече си спомнете какво е било, преди самите вие да схванете това, което обяснявате. Спомнете си недоразуменията, в които почти сте изпаднали, и ги подчертайте. Нито за миг не трябва да забравяте, че е имало време, в което вие самият не сте разбирали нищо. Маркирайте първите стъпки, които са ви отвели от незнанието към знанието. Не забравяйте, че нашият вид се радва на естествена интелигентност. Всъщност, това е тайната на нашия успех. Необходимото усилие е малко, ползите огромни. Сред потенциалните капани са прекомерното упростяване, нуждата да се спестят някои определения и числа, неадекватното приписване на заслуги на множеството участвали учени и неправенето на достатъчно голяма разлика между удобната аналогия и реалността. Без съмнение, трябва да се правят компромиси. Колкото повече подобни представения правите, толкова по-ясно ще ви става кои подходи вършат работа и кои не са подходящи. Има един естествен подбор на метафори, образи, аналогии и анекдоти. След известно време ще установите, че можете да отидете почти навсякъде, където поискате като стъпвате повече проверени от потребителите камъни. Тогава вече ще можете да настроите представенето си за всяка дадена аудитория. Подобно на някои редактори и телевизионни продуценти, редица учени, Смятат, че широката публика е твърде невежа и глупава, за да разбере науката, че начинанието на популяризаторите е загубена кауза или че дори е равносилно на побратимяване, ако не и явно съюзяване с врага. Сред многото критики, които могат да бъдат отправени към тази преценка, като изключим нетърпимата и арогантност и загърбването на голям брой примери за много успешно популяризиране на науката, е и, че тя се самозатвърждава. Освен това, тя е пагубна за отстояващите я учени. Мащабната правителствена подкрепа за науката е нещо сравнително ново и може да се проследи назад едва до Втората световна война. Въпреки че покровителството, на което отделни учени се радват от страна на богатите и управляващите, има много по-дълга история. С края на студената война козът на националната отбрана, който осигуряваше подкрепата за почти всички основни области на науката, Загуби своята сила. Аз лично мисля, че това е една от причините днес някои учени да приемат радушно идеята за популяризацията. Като се има предвид, че почти цялата подкрепа за науката идва от обществени фондове, противопоставянето, от страна на учените, на компетентната популяризация би било един странен флирт с самоубийството, много по-вероятно е обществото да подкрепи нещо, което разбира и оценява. Не говоря за това да пишем статии за, да речем, Scientific American, които се четат от ентусиазирани почитатели на науката и специалисти в други области. Нямам предвид провеждането на въвеждащи курсове с студенти. Говоря за усилия да бъде представена същността на науката и нейния подход във вестници и списания, по радиото и телевизията, в публични лекции и в учебниците за началните, основните и средните училища. Разбира се, популяризацията също изисква внимателна преценка. Важно е аудиторията да не бъде нито обърквана, нито да бъде третирана снисходително. Понякога се случва учените да отидат твърде далеч в желанието си да привлекат обществения интерес, например да стигнат до необосновани религиозни заключения. Астрономът Джордж Смут описа своето откритие, че от големия взрив са останали малки смущения в радиорадиацията, като да видиш Бог лице в лице. Носителят на Нобелова награда за физика Леон Ледерман описа бозона на Хикс, хипотетична градивна единица на материята. Като частицата на Бог, и издаде книга със същото заглавие. Според мен, всички частици са на Бог, ако бозонът на Хикс не съществува. Дали това опровергава хипотезата за Бог? Физикът Франк Типлер предположи, че в далечното бъдеще компютрите ще докажат съществуването на Бог. И ще осъществят възкресението на тялото. Ако предложат поглед към света на науката, периодичните издания и телевизията могат да запалят искрата, което е много важно. Но, като изключим чиракуването в науката и добре подготвените университетски курсове и семинари, най-добрият метод за популяризирането на науката е посредством учебниците, научно-популярните книги, компютърните и лазерните дискове. Можете да прехвърлите нещата, Сами да определите ритъма, да се върнете към по-трудните части, да сравните различни текстове, да задълбаете. Само, че това трябва да бъде направено по правилния начин, а по-настоящем това не е така, особено в училищата. Там, както коментира философът Джон Пасмор, науката често се представя като заучаване на принципи и прилагането им към рутинни процедури. Тя се учи от учебниците, а не от трудовете на великите учени нито от ежедневните приноси на научната литература. За разлика от начинаещия хуманист, начинаещият учен няма непосредствен досек с гения. И наистина, училищните програми могат да привлекат към науката грешните хора, лишени от въображение момчета и момичета, които обичат рутината. Твърдя, че популяризацията на науката е успешна, ако на първо място само възпламени искрата на удивлението за да се постигне това е достатъчно да се предложи поглед към откритията на науката, без да се обяснява подробно как се е стигнало до тях. Много по-лесно е да опишеш крайната цел, отколкото пътуването. Но където е възможно, популяризаторите трябва да се опитат да споменат някои от грешките, фалстартовете, задънените улици и на пръв поглед, безпомощните обърквания по пътя поне от време на време, трябва да предоставяме фактите и да оставяме читателя сам да си направи изводите. Това превръща послушното приемане на новото знание в лично откритие. Когато сам направите откритието, дори да сте последен от всички хора на света, никога няма да го забравите. В младежките си години се вдъхновявах от научно-популярните книги и статии на Джордж Гамов, Джеймс Динс, Артер Едингтън, Д.Ж. Б. С. Халдейн, Джулиан Хъксли, Рейчел Карсон и Артър С. Кларк. Всички те имат научна подготовка, а някои са водещи специалисти в своята област. Изглежда през последните 20 години популярността на добре написаните, добре обяснените и изпълнените с въображение книги за науката, които докосват както сърцата, така и умовете ни, е по-голяма от когато и да било преди това също толкова безпредседентен е и броят и разнообразието на специалистите, които пишат тези книги. Сред най-добрите съвременни популяризатори на науката веднага се сещам за Стивън Джей Гуд, Е. О. Уилсън, Люис Томас и Ричард Докинс в областта на биологията. Стивън Вайнбърг, Алан Лайтман и Кип Торн в физиката. Руалд Хофман в химията. Ранните работи на Фред Хойл в астрономията. Айзък Азимов е писал добре за всичко. И макар да изисква познания по висша математика, на мен все пак ми се струва, че най-силно вълнуващата, провокативната и вдъхновяваща популяризация на науката през последните няколко десетилетия е първият том от въвеждащи лекции по физика на Ричард Фейнман. Въпреки това, полаганите по-настоящем усилия далеч не са измерими с общественото доброване. И разбира се, ако не можем да четем, няма как да извлечем полза от подобни трудове независимо от това колко вдъхновяващи са те, искам да спасим господин Бъкли и милионите като него. Освен това, искам да престанем да произвеждаме мудни, безразлични, безкритични и лишени от въображение абитуриенти. Нашият вид се нуждае от и заслужава граждани, които имат будно съзнание и основни познания за това как светът функционира. Продължавам да твърдя, че науката е абсолютно задължително урадие за всяко общество, което иска да оцелее през следващото столетие и да запази основните си ценности. Говоря за науката не като занимание за специалистите, а за науката като нещо, което трябва да бъде разбрано и възприето от цялата човешка общност. И ако учените не се погрижат това да се случи, кой ще го направи? 20 глава. Пожар в къщи. Написана в съавторство с Андроян. Господарят, Буда, отговори на почитаемия Сарипутра в някакво село или град, пазарно селище, окръг, провинция, царство или столица живял Стопанин. Той бил стар, с много години зад гърба си, немощен, с крехко здраве и малко сили, но богат, заможен и живеещ в ухолство. Къщата му била голяма и висока и широка, а също така и стара, строена преди много години. Обитавали я много живи същества, 200, 300, 400 или 500. Къщата имала само една врата. Покрита била със слама, терасите й били пропаднали, а основите прогнили. Стените, закриващите прозорците Рогоски и мазилката били в много лошо състояние. Внезапно избухнал голям пожар и къщата се запалила от всички страни. А старият човек имал много синове – 5, 10 или 20. Той самият излязал от къщата. Човекът видял как собствената му къща гори от всички страни и колко големи са пламъците, и се оплашил. Разтревожил се и си казал: Вярно, аз проявих достатъчно разум, за да изляза през вратата и да избягам от горящата къща, без да бъда докоснат и ожарен от целия този огън. Но какво ще стане с моите синове, младите ми момчета, малките ми деца? Там, в горящата къща, те играят забавляват се и се развличат с най-различни игри. Те не знаят, че думът им гори, не го разбират, не го усещат, не му обръщат внимание и за това не се тревожат. Макар да са заплашени от този огромен пожар, въпреки че страшната злина е толкова близо, те не обръщат внимание на опасността и не се опитват да излязат от Садхармайондарика. В будистки текстове, издадени от Едуард Конзе, Харман Суърт, Мидълсекс, Англия, Пингуин Букс, 1959. Една от причините писането за списание Парейт да е толкова интересно са отзивите. Благодарение на неговите 80 милиона читатели, наистина можете да получите представа за мнението на гражданите на САЩ. Можете да разберете как хората мислят, какви са техните тревоги и надежди, и може би дори къде сме се отклонили от пътя. Парейт публикува съкратен вариант на предходната глава, в която се наблягаше на резултатите на преподавателите и учениците. Бях засипан от писма. Някои хора отричаха да има проблем, а други твърдяха, че американците губят изключителната си интелигентност и находчивост. Едни мислеха, че може да се намери лесно решение, а други, че проблемите са толкова дълбоко вкоренени, че не могат да бъдат поправени. Много от отзивите ме изненадаха. Един преподаващ на 10 клас, учител от Минесота, беше раздал копия от моята статия и беше помолил учениците си да ми кажат какво е тяхното мнение. Ето какво ми написаха Неколцина, американски гимназисти, правописът, граматиката и препинателните знаци, следват оригиналните писма. Средна точка, няма американци, са глупави, просто сме позле в училище, голяма работа. Средна точка, може би е добре, че не сме толкова умни като другите страни. Така ще можем да си внасеме всички наши продукти и тогава не трябва да харчим всичките си пари за части за стоките. Средна точка и ако другите страни се справят по-добре какво от това, техните и без друго ще дойдат в САЩ. Средна точка, обществото ни се справя много добре с откритията, които правим. Става бавно, но съвсем скоро ще имаме лек за рака. Средна точка, САЩ си имат собствена система за учене, и тя може да не е толкова напреднала като техните, но е също толкова добра. Иначе смятам, че вашата статия е много осветляваща. Средна точка в това училище няма нито едно дете, което да обича науката. Наистина не разбрах целта на статията. Мисля, че е много скучна. Просто тези неща не ме интересуват. Средна точка уча да стана адвокат и определено съм съгласен с моите родители, които казват, че имам проблемно отношение към науката. Средна точка, вярно е, че някои американски деца не опитват, но можем да бъдем по-умни от всяка друга страна, стига да искаме. Средна точка, вместо домашни, децата ще гледат ТВ. Трябва да призная, че аз го правя. Намалих го от около 4 часа на ден. Средна точка, не вярвам, че е грешката, е на училищната система. Мисля, че цялата държава е възпитана, без много да се набляга на училището. Знам, че мама би предпочела да ме гледа как играе баскетбол или футбол вместо да ми помогне с някоя задача. Повечето деца, които познавам, биха могли и по-малко да ги е грижа да се уверят, че вършат работата си добре. Средна точка не мисля, че американските деца са глупави. Просто те не учат много, защото повечето деца работят. Много хора казаха, че азиаците са по-умни от американците и са добри във всичко, но това не е вярно. Те не са добри в спортовете. Нямат време да играят спортове. Средна точка, аз самият съм по спорта и чувствам, че другите деца в моя отбор те натискат да се представиш по-добре в спорта, отколкото в училище. Средна точка, ако искаме да сме на първо място, можем да ходим по цял ден на училище и да нямаме никакъв социален живот. Средна точка, разбирам защо много учители ще ви се ядосат, че обиждате работата им. Средна точка, може би, ако учителите можеха да бъдат по-интересни, децата ще искат да учат. Ако науката бъде направена забавна, децата ще искат да учат. За да се постигне това, трябва да се започне рано, а не само да се преподава като факти и цифри. Средна точка: Наистина ми е трудно да повярвам на тези факти за САЩ и науката. Ако бяхме толкова назад, защо Михаил Горбачов дойде в Миннесота и Монтана в контрола на данни, да види как работим компютрите и останалото? Средна точка: Около 33 часа за петокласниците. Според мен това е твърде много, почти толкова часове, колкото и на практика да работиш по цял ден. И вместо домашни, можем да изкарваме пари. Средна точка, когато заявявате колко сме назад в науката и математиката, защо не се опитате да ни го кажете по малко по-мил начин? Гордейте се малко със своята страна и нейните способности. Средна точка, мисля, че фактите ви не са категорични и че данните са неубедителни. Но като цяло повдигате важен въпрос. Като цяло тези ученици не смятат, че е станало кой знае какво. А дори и да е станало, не може да се направи почти нищо. Освен това, мнозина се оплакват, че часовете, дискусиите в клас и домашните са скучни. Особено за МТВ поколението, което е затънало в причинени от липса на внимание, разстройства с различна степен на сериозност, те наистина са скучни. Но да запълниш 3 или 4 учебни години с все същото събиране, изваждане, Умножение и деление на дроби може да отекчи всеки. Трагедията се състои в това, че тези ученици са в състояние да разберат елементарната теория на вероятностите. Същото се отнася и за формите на растенията и животните, които са представени без еволюцията. Историята се разказва като войни, дати и царе, без да се покаже ролята на властта, алчността, некомпетентността и невежеството английският се преподава без новите думи, които навлизат в езика и старите, които отмират. Химията е представена без информацията за това откъде идват елементите. Имаме под ръка средствата за събуждането на тези ученици, но ги пренебрегваме. Като се има предвид, че когато повечето ученици излизат от училище, в дългосрочната им памет трайно са останали съвсем малко от нещата, които са им преподавани, не е ли важно да ги заразим с вече проверени теми, за които е проверено, че не са скучни, както и с желанието да учат. Повечето възрастни, които ми писаха, смятат, че проблемът е много съществен. Получих писма от родители, чието деца искат да полагат усилия и които страстно се интересуват от наука, но не разполагат с адекватната среда и училищни ресурси, които да удовлетворят техните интереси. Други писма разказваха за родители, които не знаят нищо за науката. Но жертват собствените си удобства, така че техните деца да имат книги, микроскопи, телескопи, компютри и лабораторни комплекти по химия. За родители, които учат децата си на това, че упоритата работа ще ги измъкне от бедността. За една баба, която късно през нощта носи чай на внука си, който си пише домашните. За това как средата те притиска да не се представяш добре в училище, тъй като иначе другите деца. Изглеждат лоши. Представям ви една извадка не социологическо проучване, а представителен коментар от други родителски отговори. Средна точка дали родителите разбират, че не можеш да бъдеш пълноценно човешко същество, ако си невеж, имат ли в къщите си книги, а увеличително стъкло? Енциклопедия. Поощряват ли децата си да учат? Средна точка, родителите трябва да възпитават търпение и упорство. Най-важният дар който те могат да дадат на своите деца, е трудолюбив характер, но не стига само да се говори за него. Децата, които се научават на усилена работа, са тези, които са видели своите родители да работят много и никога да не се отказват. Средна точка детето ми е очаровано от науката, но не получава нищо нито от училището, нито от телевизията. Средна точка казаха ми, че моето дете е надарено, но училището няма програма за научно обогатяване. Съветникът по развитието ми каза да го изпратя в частно училище, но не можем да си го позволим. Средна точка натискът на средата е огромен. Срамежливите деца не искат да изпъкват, като се представят добре в областта на науката. Когато дъщеря ми стана на 13 или 14, огромният интерес към науката сякаш се изпари. Родителите имаха какво да кажат и за учителите. А някои от направените от самите учители коментари бяха отзвук на мненията на родителите. Хората, например, се оплакват, че учителите са подготвени как да преподават, но не и какво да преподават, че голяма част от учителите по физика и химия не са завършили тези специалности и се чувстват притеснени и некомпетентни в преподаването. Че самите учители твърде много се боят от науката и математиката. Че не искат да им се задават въпроси или отговарят. Пише го в учебника. Провери си го сам, някои се оплакват, че учителят по биология е креационист. Други, че не е. Ето още коментари за и от учители. Средна точка – развъждаме поколения от малоумни. Средна точка – по-лесно е да не изостиш нещо, отколкото да мислиш. Децата трябва да бъдат научени да мислят. Средна точка – учителите и учебните програми притъпяват учениците до най-низкия общ знаменател. Средна точка защо треньорът по баскетбол преподава химия. Средна точка от учителите се изисква да отделят много повече време на дисциплината и социалните предмети. Никой не ни поощрява да използваме собствените си преценки. Чиновниците винаги надничат иззад гърбани. Средна точка премахнете щатните длъжности в училищата и колежите. Отървете се от баласта. Оставете наемането и уволняването на директорите, деканите и надзорниците. Средна точка радостта ми от преподаването неколкократно беше потъпквана от директори с милитаристично отношение. Средна точка учителите трябва да бъдат награждавани според представенето, най-вече представенето на учениците на стандартизираните национални тестове и подобряването на тези резултати от година на година. Средна точка учителите задушават умовете на децата ни. Като им казват, че не са достатъчно умни, например, за кариера в областта на физиката. Защо просто не оставят на учениците шанса да поемат по този път? Средна точка, синът ми мина в горен клас, нищо, че четенето му е изостанало с две години спрямо останалите от класа. Причината беше социална, а не образователна. Ако не го оставят да повтаря, никога няма да ги настигне. Средна точка – науката трябва да е сред задължителните изисквания на всички училищни програми, особено на гимназиалните. Тя трябва да бъде съгласувана много внимателно с часовете по математика, които учениците посещават в същото време. Средна точка – повечето домашни самоти заемат времето, без да те карат да мислиш. Средна точка – мисля, че Даян Равич, Нюри Паблик от 6 март 1989 г. ясно е показала за какво става въпрос – както наскоро обясни една ученичка от гимназията Хънтър в Нью Йорк Сити, изкарвам само шестици, но никога не говоря за това. Много по-готино е да изкарваш слаби оценки. Ако ти е интересно в училище и го показваш, значи си много знайко. Популярната култура, представена в телевизията, филмите, списанията и видеоклиповете, непрекъснато набиват в главите на младите жени, че е по-добре да си харесвана секси и готина, а не интелигентна, успяла и смела. През 1986 г. изследователи откриха същите антиакадемични настроения сред гимназистките в Вашингтон. Те отбелязаха, че способните ученици са подложени на силен натиск от страна на околните да не се представят добре в училище. Ако се стараят в учението, рискуват да бъдат обвинени в подмазвачество средна точка, въобще не е трудно училищата да предлагат повече признание и награди на тези деца, които се представят добре по математика и в природните науки. Защо не го правят? Защо да не се дават специални сака с инициалите на училището? Или да се правят специални съобщения по време на публични събития в училищния вестник и местната преса? Защо местните предприятия и обществени организации да не дават специални награди? Това не струва много, и може да преодолее упражнявания от средата натиск да не се изявяваш. Средна точка, програмата Head Start е единствената, която подобрява разбирането на децата за науката и всичко останало. Освен това, имаше и много страстни и силно противоречиви мнения, които най-малкото създават представа за това колко силно се вълнуват хората от тази тема. Ето един повърхностен преглед. Средна точка, в наши дни, всички умни деца търсят бързите пари и за това стават адвокати, а не учени. Средна точка – не искам да подобрявате образованието. Тогава няма да има кой да кара такситата. Средна точка – проблемът в научното образование е, че не се отдава достатъчно голяма почет на Бог. Средна точка – причината за това, че никой не разбира науката, се крие в фундаменталистките проповеди, че науката е хуманизъм и че не трябва да й се има доверие. Религиите се страхуват от скептичното мислене, което е сърцето на науката. Мозъците на учениците са промивани да не приемат науката, и това се случва много преди да постъпят в колежа. Средна точка, науката е компрометирана. Тя работи за политиците. Създава оръжия, лъже за опасностите от марихуаната, пренебрегва рисковете на агент оранж и така нататък. Средна точка, обществените училища не действат. Зарежете ги. Трябва да имаме само частни училища. Средна точка, оставили сме защитниците на факултативността, мъглявото мислене и необоздания социализъм да разрушат една образователна система, която някога беше велика. Средна точка, училищната система има достатъчно пари. Проблемът е, че белите мъже, обикновено треньори, които управляват училищата, никога, имам предвид никога, няма да наемат някой интелектуалец. Те се интересуват повече от футболния отбор, отколкото от учебната програма и наемат на местата на преподавателите единствено свръхпосредствени, патриотарски и боголюбиви автомати. Какъв вид ученици могат да излизат от училища, които потискат, наказват и пренебрегват логическото мислене? Средна точка, освободете училищата от задушаващата хватка на Американския съюз за обществени свободи. Националната образователна асоциация и другите организации, които са отговорни за срива на дисциплината и компетентността в тях. Средна точка, боя се че не разбирате страната, в която живеете. Хората са невероятно невежи и боязливи. Те няма да толерират възприемането на каквато и да било нова идея. Не схващате ли? Системата оцелява единствено благодарение на невежото и богобоязливо население. Има си причина толкова много образовани хора да са без работа. Средна точка, понякога искат от мен да обяснявам технологични проблеми на работещите в Конгреса. Повярвайте ми, в тази страна наистина имаме проблем с научното образование. Няма едно единствено решение на проблема с научната неграмотност, нито с невежеството в областта на математиката, историята, английския език, географията и всички останали умения, от които нашето общество има голяма нужда. Отговорността се споделя от всички. Родители, гласоподаватели, местни училищни съвети, медии, учители, администратори, федерални, щатски и окръжни администрации. Трябва да добавим, разбира се, и самите ученици. На всяко следващо ниво учителите се оплакват, че проблемите идват от предишните класове, а преподаващите на първи клас учители съвсем справедливо могат да се оплакват от това, че учат деца, които имат трудности при възприемането. Тъй като са недохранени, нямат книги в къщи и са продукт на една култура на насилието, където мисленето е недостъпен лукс. От собствен опит много добре знам каква огромна полза могат да извлекат децата от родители, които имат някакво, макар и малко познание, и са способни да го предадат. Дори и малки подобрения в образованието уменията в общуването и страстта към ученето при едно поколение могат да доведат до значително по-голям напредък при следващото. Сещам се за това всеки път, когато чуя, че училищните и колежанските стандарти падат или че бакалавърската степен вече не е това, което някога е била. Дороти Рич, новаторски настроена учителка от Йонкърс, щата Нью Йорк, Смята, че много по-важно от специализираните научни дисциплини е развиването на някои ключови умения, които според нея се свеждат до увереност, упорство, внимание, работа в екип, здрав разум и способност за решаване на проблеми. Аз бих добавил към тях скептичното мислене и склонността да се удивляваме. В същото време, демонстриралите специални умения и способности деца трябва да бъдат обгрижвани и окоръжавани. Те са национално съкровище. Понякога съдържащите повече предизвикателства програми за надарени, деца са описвани като елитизъм. Защо тогава същото определение не е давано и на интензивните тренировачни програми за университетските футболни, баскетболни и бейсболни отбори и на съревнованието между тях? В крайна сметка, участват само най-надарените спортисти. В цялата страна се прилага един пагубен за самите нас двоен стандарт. Проблемът в общественото образование е, че същността на науката и другите предмети е толкова дълбока, че човек лесно може да се отчая и да реши, че тя никога няма да бъде разкрита. И все пак в големите и малките градове има институции, които ни дават основания да се надяваме. Те възпламеняват искрата, събуждат заспалото ни любопитство и вдъхновяват учения, които се крият във всеки един от нас. Средна точка огромният металически-железен метеорит. Пред вас е надупчен като швейцарско сирене. Предпазливо протягате ръка и го докосвате. Той е гладък и студен. В съзнанието ви се заражда мисълта, че това е къс от друг свят. Как е стигнал до Земята? Какво му се е случило в космоса, че изглежда толкова очукан? Средна точка, изложбата показва карти на Лондон от 18 век и разпространението на ужасяващата холерна епидемия. Хората от една къща се заразяват от тези от съседната. Ако върнете назад вълната на заразата, ще установите откъде е започнала. Все едно сте детектив и когато най-накрая стигате до първоначалното огнище, установявате, че става дума за място с открити отходни канали. Разбирате, че е въпрос на живот и смърт съвременните градове да имат адекватна канализация. Сещате се за всички тези градове, градчета и села в света, които нямат такава. Започвате да си мислите дали няма някакъв по-прост и по-ефтин начин да се направи. Средна точка – пълзите през дълъг, напълно тъмен тунел. Има внезапни завои, изкачвания и спускания. Преминавате през гора от покрити с пера неща, от зърнести неща, от големи масивни закръглени неща. Представете си какво е да си сляп. Разбирате колко малко се оповаваме на своето осезание. Насред мрака и тишината сте сами със своите мисли. По някакъв начин усещането е въодушевяващо. Средна точка, разглеждате подробна реконструкция на процесията от жреци, която се изкачва по един от големите зикурати на Шумер, или на великолепно изрисувана гробница от Долината на царете в Древен Египет, или на къща от Древния Рим, или на възстановена в реални мащаби улица от малък американски град от началото на века. Мислите си за тези цивилизации, които са толкова различни от вашата и как, ако бихте били родени в една от тях, всичко щеше да ви се струва напълно естествено и че нашето общество, ако някой ви беше разказал за него, щеше да ви се струва странно. Средна точка стискате пипетата и капка езерна вода пада на микроскопичната сцена. Поглеждате прожектирания образ. Капката е пълна с живот, странни същества, които плуват, пълзят, въртят се. Напрегнати драми между преследвачи и преследвани, Триумфи и трагедии. Това е свят, който е населен със създания, които са по-екзотични от всичко, което сте виждали в научно-фантастичните филми. Средна точка, както си седите в киното, внезапно се оказвате в главата на 11-годишно момче. Гледате през неговите очи. Сблъсквате се с типичните кризи в ежедневието му. Побойници, авторитарни възрастни, увлечения по момичета. Чувате гласа в главата му ставате свидетели на неговите неврологични и хормонални отговори към социалното обкръжение. Започвате да се чудите, как вие самите изглеждате отвътре. Средна точка, като следвате простите инструкции, въвеждате командите. Как ще изглежда Земята, ако продължим да горим въглища, нефт и газ и отвоим количеството на въглеродния диоксид в атмосферата, колко по-топло ще стане, каква част от полярния лед ще се стопи, колко ще се повиши нивото на океаните? Защо изхвърляме толкова много въглероден диоксид в атмосферата? А какво ще стане, ако вкараме в атмосферата пет пъти повече въглероден диоксид? И освен това, как така някой би могъл да знае какъв ще бъде климатът в бъдещето? Кара ви да се замислите. Когато бях дете, ме заведоха в Американския музей за естествена история в Нью Йорк Сити. Бях запленен от диорамите. Подобни на истински фигури на животни и техните естествени обиталища от целия свят. Пингвини на слабо осветените ледове на Антарктида, окапи в ослепителната африканска савана. Семейство Горили стои на сенчеста горска поляна, а машкарят се удре по гърдите. Изправена на задните си крака американска мечка Гризли, която се извисява на повече от 3 метра, и ме гледа право в очите. Това бяха триизмерни стопкадри попаднали под магията на духа от бутилката. Дали мечката не помръдна точно в този момент? Мигна ли горилата? Възможно ли е джинът да се върне, да развали магията и да позволи на тази невероятна колекция от живи същества да продължат живота си, докато аз гледам с отворена уста? Децата имат неустоимото желание на пипнат. В онези далечни дни най-често чуваните думи в музеите бяха «Не пипай» преди няколко десетилетия в музеите за наука и естествена история нямаше почти нищо, което да може да бъде пипано, дори и имитация на приливно езерце, от което да можете да извадите някой рак и да го разгледате. По това време нещото, което се доближаваше най-много до интерактивна експозиция, бяха кантарите в планетариума Хейдън, по един за всяка планета. Тъй като на Земята тежах само около 18 кг, имаше нещо успокоително в мисълта, че ако живеех на Юпитер, щях да тежа 45. За съжаление обаче на Луната щях да тежа само 3 кг. Почти все едно нямаше да съществувам. Днес децата са поощрявани да пипат, да мушкат с пръст, да тичат по непредвидимите разклоненията на компютърното дърво от въпроси и отговори и да издават странни звуци, за да видят как изглеждат звуковите вълни дори децата, които не получават всичко от изложбата или дори не схващат идеята й, дори те могат да извлекат нещо полезно. Отивате в тези музеи и оставате поразени от широко отворените и изпълнени с удивление очи, от препускащите от една изложба към друга деца, от триумфиращите усмивки на откривателите. Те са много популярни. Всяка година в тях ходят почти толкова хора, Колкото са и посетителите на професионалните бейсболни, баскетболни и футболни мачове, взети заедно. Тези изложби не заместват обучението в училище и вкъщи, но възбуждат и вълнуват. Един голям научен музей може да вдъхнови детето да прочете книга, да се запише на някакви часове в училище или да се върне в музея и отново да навлезе в откривателския процес. И което е най-важно, може да го накара да освои метода на научното мислене. Още една от великолепните страни на съвременните научни музеи е киносалонът, в който се прожектират филми и макс и умни макс. В някои случаи екранът е висок 10 етажа и ви обгръща от всякъде. Създаденият от института Смитсониан Национален музей за въздухоплаване и космически изследвания, най-популярният музей в света – е показвал премиерни прожекции на някои от най-добрите филми в своя салон Лангли Театър. Полетът все още ме хваща за гърлото, въпреки че съм го гледал вече пет или шест пъти. Виждал съм религиозни лидери от най-различни вероисповедания да гледат синята планета и на момента да осъзнаят необходимостта да съхраним глобалната околна среда. Не всички изложби и научни музеи са за пример. Някои все още рекламират фирмите, които са дали пари за да представят своите продукти, как работи автомобилният двигател или чистотата на едно изкопаемо гориво в сравнение с друго. Твърде много музеи, които се представят като научни, всъщност са посветени на технологията и медицината. Твърде много биологически експозиции все още се боят да споменат основната идея на съвременната биология еволюцията. Съществата се развиват или появяват, но никога не еволюират. Отсъствието на хората сред фосилите от дълбоките пластове се прикрива. Не ни се показва нищо за анатомичната и генетичната близост между хората и шимпанзетата или горилите. Няма нищо за сложните органични молекули в космоса и на други светове, нито за експериментите, които показват, че материята на живота се образува в огромни количества в познатите атмосфери на други светове и в предполагаемата ранна атмосфера на Земята. Едно забележително изключение. Веднъж Музеят за естествена история на института Смитсониан показа незабравима изложба, посветена на еволюцията. Тя започваше с две хлебарки в съвременна кухня, с отворени котии, тестени закуски и други храни. Ако бъдат оставени на мира, след няколко седмици цялото място вече гъмжи от хлебарки, навсякъде има купища от тях, борещи се за малкото останала храна. По този начин става кристално ясно дългосрочното наследствено преимущество на малко по-добре приспособената хлебарка над нейните конкуренти. Също така и много планетариуми все още се занимават с това да ви показват съзвездия, а не пътувания до други светове или еволюцията на галактиките, звездите и планетите. Те, освен това, винаги имат подобен на насекомо проектор, който лишава небето от неговата автентичност. Не можем да видим, може би, най-великолепната музейна изложба. Тя няма дом. Джордж Ауът е един от водещите американски създатели на архитектурни модели, специализирал се в изработването на небостъргачи. Освен това, той е и запален студент по астрономия и е създал забележителен модел на Вселената. Като започва с прозаична земна сцена и следва схемата, предложена от дизайнерите Чарлз и Рей Имс, той продължава в прогресия с коефициент 10% и ни показват цялата планета, Слънчевата система, Млечния път и Вселената. Всяко астрономическо тяло е изработено с най-малки подробности. Можете да се загубите в тях. Според мен това е едно от най-добрите средства да обясните на децата мащабите и природата на Вселената. Айзък Азимов го описа като изпълнение с най-много въображение образ на Вселената, който някога съм виждал или бих могъл да си представя. Бих могъл да се скитам в него в продължение на часове, като при всяка обиколка ще виждам по нещо ново, което не съм забелязал до този момент. Негови варианти трябва да бъдат достъпни навсякъде в страната, за да съживяват въображението, да вдъхновяват и учат. Вместо това господина Алад не може да даде изложбата си на нито един голям научен музей в САЩ. Никой не иска да й отдели необходимото пространство. Докато пиша тези редове, тя лежи изоставена в някакъв склад. Населението на моя град, Итака, щата Нью Йорк, се отвоява до около 50 000 души, когато университетът Корнел и колежът Итака са в сесия. Етнически разнороден и заобиколен от селскостопански земи, градът е пострадал, подобно на много други в североисточните части на САЩ, от опадъка на развилите се през 19 век производства. Половината деца в началното училище Беверли Деже, Мартин, където учи дъщеряни, живеят под прага на бедността. Те са и основната грижа на двете работещи на доброволни начала учителки по природни науки, Деби Левин и Илма Ливайн. Не изглеждаше правилно за някои, например за децата на преподавателите в Корнел, дори небето да не е граница на възможностите, докато в същото време други да нямат достъп до освобождаващата сила на научното образование. През 60-те години на 20 век. Левин и Ливайн започнаха да правят редовни посещения в училището, тегляйки след себе си преносимата библиотечна количка, натоварена с битови химикали и други познати предмети, посредством които да покажат част от магията на науката. Мечтаяха да създадат място, където децата да могат да ходят и да получат лично и осезателно усещане за науката. През 1983 г. Левин и Ливайн поместиха в местния вестник. Малка обява, с която приканваха общността да обсъди идеята. Появиха се петдесетна души. От тази група се образува първият съвет на директорите на наукоцентъра. В рамките на една година те осигуриха изложбено пространство на първия етаж на една незаета сграда с офиси. Когато собственикът намери платежоспособен наемател, поповите лъжички и лакмусовата хартия бяха опаковани и преместени в един свободен склад местенето от склад на склад продължи, докато един гражданин на Итака, архитектът Боб Ледърс, който се беше прочул по целия свят с новаторските си проекти за строени с обществени пари детски площадки, не направи и не дари плановете за постоянен наукоцентър. Даренията от местни фирми събраха достатъчно пари, за да се закупи един постеещ градски парцел и за да се наеме изпълнителен директор – Строителният инженер от Корнел Чарлз Траутман. Двамата следърс отидоха на годишната среща на Националната асоциация на домостроителите в Атланта. Траутман разказва как те представили историята на една общност, която иска да поеме отговорността за образованието на своите деца и осигурили дарения за изработването на ключови елементи като прозорците, капандурите и дървените части. Преди да започне строежът. Трябваше да се разруши част от старата помпена станция, заемаща парцела. Записаха се членове на Корнелското братство. Въоръжени с тежки чукове и сказки на главите, те с удоволствие се захванаха да разрушат сградата. Това е едно от нещата, казаха те, правенето на които обикновено ни докарва неприятности. За два дена те изнесоха повече от 200 тона строителни отпадъци. Това, което последват, беше серия от представи за една Америка за която мнозина от нас се страхуваха, че вече е изчезнала. Възраждайки традициите, по които първите заселници са изграждали хамбарите си, всички членове на общността – зидари, лекари, дърводелци, университетски преподаватели, водопроводчици, фермери, млади и стари – навиха ръкави и се заеха да построят наукоцентъра. Поддържахме непрекъсната работа седем дни в седмицата, казва Траутман, така че всеки да идва да помага, когато може. Всеки получи задача. Опитните доброволци издигнаха стълбите, полагаха плочките и поставяха прозорците. Други боедисваха, заковаваха и носеха материали около 2200 граждани, дариха повече от 40 000 часа. Около 10% от работата беше свършена от хора, осъдени за леки престъпления. Те предпочетоха да свършат нещо за общността, отколкото да бездействат в затвора. Десет месеца по-късно и така имаше единствения построен с обществени средства научен музей в света. Сред 75-те интерактивни изложби, които наблягат както на процеса, така и на принципите на науката са: магическата камера, микроскоп, с който посетителите могат да видят на цветен монитор и след това да фотографират всеки предмет с увеличение 40 пъти единствената в света обществена връзка с пътниковата национална мрежа за регистриране на мълни. Камера обскура с размери 1,8 на 2,5 м, в която се прожектират образи. Фосилна яма, в която са пръснати късове, местни шисти. В нея посетителите могат да търсят в каменелости от преди 380 милиона години и след това да запазят находките за себе си. 2,5 метрова буана на име Спот. И огромно разнообразие от други експерименти, компютри и дейности. Все още можете да намерите там Левин или Вайн, които доброволно учат гражданите и бъдещите учени. Фондът Девитуолас, Readers, Дайджест поддържа и разширява мечтата им да стигнат до децата, които иначе биха били лишени от принадлежащото им порождение научно право. Благодарение на националната програма на фонда, наречена Младеж Живот, Юношите от Итака получават интензивни наставления, по които да развият научните си познания, способностите си да разрешават конфликти и работните си умения. Левин и Ливайн смятат, че науката трябва да принадлежи на всички. Тяхната общност се съгласи с тях и се посвети на осъществяването на тази мечта. През първата година на наукоцентъра той беше посетен от 55 000 души от всичките 50 щата и 60 други държави. Не е лошо за такъв малък град. Кара ви да се запитате какво ли още можем да направим, ако заедно работим за едно по-добро бъдеще за нашите деца. 21 глава. Пътят към свободата. Написана в съавторство Сан Дроян. Не трябва да вярваме на мнозината, които твърдят, че само свободните трябва да бъдат образовани, а по-скоро трябва да вярваме на философите, които казват, че само образованите са свободни. Епиктет, римски философ, и освободен роб, дискурси, Фредерик Бейли е бил роб. Като малко момче в Мериленд през 20-те години на 19 век, той не е имал нито майка, нито баща, които да се грижат за него. Често среща на практика е, ще напише той по-късно, децата да бъдат отделени от техните майки, преди да са навършили 12 месеца. Той е едно от многото милиони робски деца, чието реални възможности за изпълнен с надежда живот са се равнявали на нула. Това, което Бейли вижда и преживява през детските си години, оставя неизличим отпечатък върху него. Често се случваше да се събудя призори от сърцераздирателните писъци на една моя леля. Надзирателят обичаше да я връзва за една греда и да бичува голия и гръб, докато той буквално не се покриеше с кръв. От изгрев до залез той проклинаше, беснееше, удряше и шибаше робите на полето. Явно му доставяше удоволствие да изявява дяволското си варварство. В главите на робите е набивана от господарите и от амвоните, от съдилищата и държавата. Представата, че те порождения са по-низши, че Бог нарочно ги кара да страдат. Както показват множество пасажи, Светата Библия оправдава робството. По този начин, институцията на личната собственост се запазва въпреки чудовищната си природа. Нещо, което дори нейните поддръжници трябва да са схванали. Има едно още по-красно речиво правило. Робите трябва да останат неграмотни. В южните щати от преди гражданската война се налага тежко наказание на всеки бял, научил своя роб да чете. За да направиш един роб доволен, ще напише по-късно, Бейли, трябва да го накараш да не мисли. Необходимо е да затъмниш моралния и мисловния му поглед и, поне доколкото е възможно, да унищожиш в него силата на разума. По тази причина, робовладелците трябва да контролират това, което робите чуват, виждат и мислят. Затова и четенето и критическото мислене са опасни и дори гибелни за едно несправедливо общество. Представете си сега Фредерик Бейли през 1828 година. Десет годишно афроамериканско момче, поробено, без каквито и да било граждански права, откъснато преди много време от ръцете на майка си. Продадено далеч от разбитите останки на своето голямо семейство. Все едно е теле или пони, прехвърлено в незнайно стопанство в чуждия град Балтимор и осъдено на доживотен робски труд, без изгледи за помилване. Бейли е изпратен да работи за капитан Хю Олт и неговата жена София, като е преместен от плантацията в градското оживление от земеделска на домашна работа. В тази нова среда той всеки ден се натъква на писма, книги и хора, които могат да ги четат. Той открива това, което сам нарича мистерията на четенето. Има някаква връзка между буквите на страницата и движението на устните на четящия. Почти пълно съответствие между черните завранкулки и произнасяните звуци. Тайно той започва да учи от правописния речник Уебстър на младия Томи Олт. Запаметява буквите от азбуката. Опитва се да разбере кои звуци изобразяват в крайна сметка моли София Олт да му помогне да се научи. Впечатлена от интелигентността и голямото желание на момчето. И може би, не знаейки за забраната, тя се съгласява. Капитан Олт открива какво се случва, когато Фредерик вече може да срича думи от 3-4 букви. В бесен. Той нарежда на София да престане. В присъствието на Фредерик той обяснява единственото нещо, което трябва да знае един негър, е да се подчинява на своя господар, да прави това, което му е наредено. Учението ще развали и най-добрия негър на света. И така, ако научиш този негър да чете, вече нищо няма да го задържи. Той никога повече няма да може да бъде роб. Олд порицава София така, все едно Фредерик Бейли не е в стаята или сякаш е парче дърво. Но в същото време той разкрива на Бейли голямата тайна. Сега разбрах силата на белия човек да поробва черния. От този момент вече знаех какъв е пътят от робството към свободата, без повече помощ от вече резервираната и наплашена София Олт, Фредерик намира други начини да продължи да се учи да чете, включително заговаряйки бели деца на улицата. След това той започва да учи и другите роби. Умовете им бяха изгладнели, бяха затворени в мисловна тъмнина. Научи ги, защото беше радост за душата ми, това, че знае да чете, изиграва ключова роля при бягството му. Бейли бяга в Нова Англия, където робството е незаконно и чернокожите са свободни. Сменя името си на Фредерик Дъглас, по името на един от героите от Дамата от Езерото, на Уолтер Скотт, избягва от ловците на глави, които преследват избягали роби и се превръща в един от великите оратори, писатели и политически водачи в американската история. През целия си живот, той знае, че грамотността е пътят към спасението. През 99% от човешката история на Земята нито един човек не е можел да чете или да пише. Голямото изобретение все още не е направено. Като се изключат личните преживявания, почти всичко друго, което сме знаели, е стигало до нас като устно слово. И както е при детската игра на развален телефон, в хода на десетки и стотици поколения информацията бавно се е изопачавала и най-накрая се е губела. Книгите са променили това. Книгите, които можем да си купим на малка цена, ни позволяват да разпитваме миналото с голяма степен на точност. Да черпим от мъдростта на нашия вид. Да разберем гледните точки на другите, и то не само на власт имащите. Да съзерцаваме заедно с най добрите учители прозренията, които най-големите умове на всички времена, смъка са извлекли от природата, знания, събрани от цялата планета и цялата човешка история. Те позволяват на хора, които отдавна са мъртви, да говорят вътре в главите ни. Книгите могат да ни придружават навсякъде. Търпеливи са към нас, когато не разбираме нещо, позволяват ни да преминем през трудните пасажи, толкова пъти, колкото пожелаем, и никога не критикуват грешките ни книгите са ключови за разбирането на света и участието в едно демократично общество. По някои стандарти афроамериканското население е направило огромни крачки в грамотността от освобождението до наши дни. Според изчисленията през 1860 година, едва около 5% от тях са можели да четат и пишат. През 1890 година Статистическата служба на САЩ определя като грамотни вече 39%. През 1969 г. те са вече 96%. Между 1940 и 1992 г. броят на завършилите гимназия афроамериканци се увеличава от 7% на 82%. Разбира се, могат да се поставят справедливи въпроси относно качеството на това образование и за стандартите, по които е определена грамотността. Тези въпроси могат да бъдат отправени към всяка етническа група. Едно национално проучване, направено за нуждите на Американското Министерство на образованието, обрисува една страна с повече от 40 милиона полуграмотни пълнолетни граждани. Други изчисления показват още по-лоша картина. През последното десетилетие грамотността на младите пълнолетни граждани драстично е западнала само между 3 и 4% от населението имат резултати в най-високата на 5 степени на четене, на практика всички в тази група са минали през колеж. Огромното мнозинство дори няма представа колко лошо чете. Само 4% от тези на най-високото ниво на четене живеят в бедност. Това обаче се отнася за 43% от хората на най-низкото ниво. Въпреки, че това разбира се, не е единственият фактор – все пак като общо колкото по-добре четете, толкова повече изкарвате. Средно около 12 000 долара годишно за хората на най-низкото ниво на четене и около 34 000 долара за тези на най-високото. Изглежда четенето е необходимо, ако не е достатъчно условие за изкарването на пари, а има много по-голяма вероятност да попаднете в затвора, ако сте неграмотен или полуграмотен. Когато разглеждаме тези факти, трябва да внимаваме да не изведем от корелацията някаква некоректна причинно-следствена връзка. Също така полуграмотните бедни хора обикновено не разбират предизборните инициативи, които могат да помогнат на тях и техните деца, а стряскащо голям брой от тях въобще не гласуват. Това подкопава демокрацията в нейните корени. Ако поробеното дете Фредерик Дъглас е можело да се научи на четмо и величие – защо трябва някой да остане неграмотен в днешната далеч по-просветена епоха? Разбира се, не е толкова просто. Отчасти защото малцина сред нас са толкова интелигентни и смели, като Фредерик Дъглас, но също и по други важни причини. Ако растете в къща, където има книги, където някой ви чете и където родителите, братята и сестрите, лелите, чичовците и братовчедите ви четат за собствено удоволствие – вие съвсем естествено ще се научите да четете. Ако край вас няма никой, който да извлича радост от четенето, къде тогава са доказателствата за това, че усилието си струва? Ако качеството на достъпното ви образование е неадекватно, ако ви учат да не изостявате, а не да мислите, ако съдържанието на първото нещо, което са ви дали да четете, идва от някаква почти извънземна култура, тогава грамотността може да се окаже трънлив път. Трябва да приемете като своя втора природа десетки главни и малки букви, символи и препинателни знаци, да не изостите правописа на хиляди думи, да се подчинявате на най-различни строги и произволни граматични правила. Ако вниманието ви е заето от липсата на семейна подкрепа или е отдавено в бушуващото море на гнева, пренебрежението, експлоатацията, опасността и омразата към самите себе си, тогава спокойно бихте могли да заключите, че четенето изисква твърде много работа и просто не си струва усилията. Ако непрекъснато получавате посланието, че сте твърде глупав, за да се учите, или което е същото от функционална гледна точка, че сте твърде готин, за да се учите, и ако няма никой, който да му възрази, тогава е много вероятно да последвате този гибелен съвет. Винаги има деца като Фредерик Бейли, които превъзмогват трудностите. Твърде много не успяват но отвъд всичко това има още един коварен механизъм, който, ако сте бедни, може да нанесе удар върху усилията ви да четете или дори да мислите. Двамата Сандроян дроян идваме от семейства, които са познали крайната бедност. Но нашите родители страстно обичаха четенето. Една от нашите баби се е научила да чете, тъй като баща й, който се изхранвал с земеделие, дал на един пътуващ учител чувал лук тя продължи да чете през следващите 100 години. Обществените училища в Нью Йорк бяха втълпили в главите на нашите родители личната хигиена и бацилната теория за болестите. Те следваха препоръчаните от Американското министерство на земеделието инструкции за детско хранене, все едно бяха донесени от върха на планината Синай. Съставената от правителството, книга за детското здраве беше подлепвана всеки път, когато страниците й започваха да се разпадат. Ъгълчетата бяха разкъсани, основните съвети, подчертани. Книгата беше консултирана при всяка медицинска криза. За известно време моите родители спряха да пушат. Едно от малкото удоволствия, които можеха да си позволят по време на голямата депресия, за да имат децата им витамини и минерали. Двамата с Ан имахме голям късмет. Последните проучвания показват, че децата, които не се хранят достатъчно, израстват с намален капацитет да разбират и да се учат когнитивно разстройство. Не е необходимо да гладуват, за да се случи това. Може да е резултат дори и от леко недохранване, което е много разпространено сред бедните в Америка. То може да се случи още преди бебето да се роди, ако майката не се храни добре през първите години или по-късно. Когато няма достатъчно храна, тялото трябва да реши как да използва наличното ограничено количество. Оцеляването е на първо място. Растежът е на второ при тази подредба тялото изглежда задължено да постави учението на последно място. То преценява, че е по-добре да си глупав, но жив, отколкото умен, но мъртъв. Вместо да показват ентусиазъм и страст към ученето, подобно на повечето си здрави връзници, недохранените деца стават отекчени, апатични и необщителни. По-тежките степени на недохранване водят до по-низко тегло при раждането, а в най-крайните си форми до по-малък размер на мозъка. Въпреки това, дори едно дете, което изглежда напълно здраво, но изпитва недостиг на желязо, веднага демонстрира спад в способността си да се концентрира. Причинената от липса на желязо анемия може да засегне до една четвърт от всички бедни деца в Америка. Тя се отразява на обхвата на вниманието на детето и на способността му да помни, а последствията от нея могат да се запазят и в зряла възраст. Това, което някога се е възприемало като сравнително леко недохранване, днес се разглежда като потенциална причина за трайни когнитивни увреждания. Децата, които са гладували дори за кратко, имат намален капацитет да учат. А милиони американски деца гладуват всяка седмица. Ловното отравяне, което е характерно за големите градове, също води до проблеми с ученето. По много критерии, господството на бедността в Америка непрекъснато се увеличава след началото на 80-те години на 20 век. По настоящем почти една четвърт от американските деца живеят в бедност. Това е най-високият процент на детска бедност в индустриализирания свят. Според някои изчисления между 1980 и 1985 година, децата, които са починали в Америка от лечими болести, недохранване и други следствия от крайна бедност, са повече от всички жертви, дадени от Съединените щати в битките на Виетнамската война. Има програми, които мъдро са основани на федерално и щатско ниво и които третират проблемите на недохранването. Специалната програма за допълнително хранене на жени, бебета и деца, програмите за закуска и обяд в училище, програмата за лятно хранене. Всички те функционират, макар и да не достигат до всички хора, които имат нужда от тях. Една толкова богата страна е напълно способна да осигури достатъчно храна за всички свои деца. Някои вредни последствия от недохранването могат да бъдат излекувани. Например, терапията за осигуряване на желязо може да поправи част от последствията от предизвиканата от недостиг на желязо анемия, но не всички поражения са обратими. Дислексията, различни разстройства, които увреждат умението ни да четем, може да засегне до 15% от всички нас, бедни и богати. Нейните причини, независимо от това дали са биологични, психологически или свързани с средата, често не могат да бъдат определени. Но сега вече съществуват методи, които могат да помогнат на мнозина страдащи от дислексия да се научат да четат. Никой не трябва да остане неграмотен, тъй като няма достъп до образование но има много училища в Америка, в които четенето се преподава като мъчително и предприемано с нежелание пътуване сред иероглифите на една непозната цивилизация. Има много класни стаи, в които няма да намерите дори една книга. За съжаление, търсенето на курсове за ограмотяване на пълнолетни далеч надвишава предлагането. Висококачествените програми за ранно обучение, каквато например е Head Start, могат да постигнат огромни успехи в това да подготвят децата да четат но Head Start достига само до една трета или една четвърт от можещите да участват в нея деца в предучилищна възраст. Много от нейните програми са отслабени поради орязване на финансирането, а докато пишат тези редове, тя и споменатите по-горе хранителни програми отново са подложени на атака в Конгреса. През 1994 г. се появи една книга, която подложи на критика програмата Head Start, извивката на камбаната, от Ричард Дж, Хернстейн и Чарлз Мъри. Ето как Джералд Колс от университета в Рочестър характеризира тяхната аргументация. Първо осигурявате неадекватно финансиране на програма за бедни деца, след това отричате всички успехи, които тя е постигнала въпреки огромните препятствия по пътя си и най-накрая стигате до заключението, че програмата трябва да бъде елиминирана, тъй като децата имат по-низки интелектуални способности. Книгата, която получи изненадващо голямо внимание от страна на медиите, заключава, че има непреодолима наследствена пропаст между белите и черните, между 10 и 15 точки на тестовете за интелигентност. В една рецензия психологът Леон Деже Камин стига до заключението, че авторите систематично не правят разлика между корелация и причинно-следствени връзки, Една от грешките в нашия наръчник за идентифициране на измамите. Националният център за семейна грамотност, базиран в Луисвил, штата Кентъки, организира програми, които са насочени към социално слабите семейства и имат за цел да ограмотят както децата, така и техните родители. Децата на възраст между 3 и 4 години посещават училище три пъти седмично, придружавани от родител. Баба и дядо или настойник. Докато възрастните прекарват сутринта в освояване на основни учебни умения, децата са в предучилищната група. Родители и деца се срещат на обяд, след което през останалата част от деня учат как да учат заедно. Непосредственото наблюдение на 14 такива програми в три щата показа следното. Едно, въпреки че в предучилищните си години всички деца са били определени като рискова група за изпадане от училище. След постъпването им в началните класове, учителите разглеждат като рискови едва 10%. 2. Учителите в началното училище определят повече от 90% от децата като мотивирани да учат. 3. Нито едно от децата не е повторило дори и една година в началното училище. Израстването на родителите е не по-малко драматично когато им бъде зададен въпросът как се е променил животът им вследствие от програмата за семейна грамотност, типичните отговори описват повишени самочувствие, почти всички участници и самоконтрол, преминаване на отговарящи на гимназиално ниво изпити, постъпване в колеж, нова работа и много по-добри отношения с децата. Самите деца биват описвани като по-внимателни с родителите си, искащи да се учат и, в някои случаи, за първи път, изпълнени с надежди за бъдещето. В по-напредналите класове подобни програми могат да бъдат използвани за преподаване на математика, наука и много други неща. Тираните и самодръжците винаги са възприемали грамотността, учението, книгите и вестниците като потенциално опасни. Те биха могли да вкарат в главите на техните поданици независими или дори бунтовни идеи. През 1671 година британският кралски губернатор на колонията Вирджиния пише следното. Благодаря на Бога, че няма нито безплатни училища, нито книгопечатане и се надявам, че те няма да се появят и през следващите 100 години, тъй като учението е донесло на света неподчинение, ереси и секти, а книгопечатането ги разпространява и клевети най-доброто управление. Бог да ни пази и от двете но американските колонисти, разбрали къде се крие свободата, не го послушали. През първите години от своето съществуване Съединените щати се радват на един от най-високите, може би най-високия процент на грамотно население в света. Разбира се, в онази епоха и жените не са влизали в сметката. В Масачузетс се появяват обществени училища още през 1635 година. А през 1647 година е въведено задължително образование във всички градчета с повече от 50 домакинства. През следващия век и половина образователната демокрация се разпространява в цялата страна. Политически теоретици идват от чужбина, за да видят това национално чудо, голям брой обикновени работници, които могат да четат и пишат. Американската отдаденост на всеобщата образованост подпомага откривателството и изобретенията, енергичният демократичен процес, и една възходяща мобилност, която подхранва економическата жизненост на нацията. Днес Съединените щати не са световен лидер в грамотността. Много от хората, които са определени като грамотни, не могат да прочетат и разберат много прости материали. Да не говорим за учебника за 6 клас, инструкциите в някое опътване, разписанието на автобусите, декларацията за ипотекиране или някоя предизборна програма. А днешните учебници за 6 клас поставят много по-малко предизвикателства от тези от преди няколко десетилетия, докато изискванията за грамотност на работното място са станали по-големи от когато и да било. Зъбните колела на бедността, невежеството, безнадежността и ниското самочувствие се свързват в един вид вечен механизъм на провалите, който смазва мечтите на всяко следващо поколение. Всички плащаме цената за това, че той продължава да работи. Неграмотността е основната ос. Дори и да затворим сърцата си за срама и нещастието на жертвите, всички останали също трябва да заплатят сурова цена за неграмотността, цената на медицинските разходи и престоя в болница, цената на престъпността и затворите, цената на специалното обучение, цената на намалената продуктивност и загубените потенциално блестящи умове, които биха могли да ни помогнат да решим за ни дилеми. Фредерик Дъглас е показал, че грамотността е пътят от робството към свободата. Има много видове робство и много видове свобода, но четенето все още е пътят. Фредерик Дъглас след бягството. Едва навърши от 20, той бяга към свободата. Заселва се в Ню Бедфорд заедно с съпругата си Анна Мари и е наед като общ работник. Четири години по-късно Дъглас е поканен да говори пред едно събрание. По това време в Северните щати вече често се случва известните оратори, т.е. белите такива да роптаят срещу робството. Но дори и мнозина от тези, които се противопоставят на робството, разглеждат самите роби като същества на по-низко стъпало от човешкото. Вечерта на 16 август 1841 г. на малкия остров Нантакет на членовете на масачузетското антиробско общество, повечето квакери се навели напред в столовете си, за да чуят нещо ново, заклемяващ робството глас, принадлежащ на човек, който го познава от горчивия си собствен опит. Дори само видът и поведението му разрушили господстващия по това време вид за естественото подчинение на афроамериканците. Според всички свидетелства, предложеният от Дъглас красноречив анализ на злините на робството е бил един от най-блестящите дебюти в историята на американското ораторство. На първия ред седи водещият аболиционист на деня, Уилям Лойд Гарисън. Когато Дъглас завършил речта си, Гарисън се изправил, обърнал се към зашеметената аудитория и извикал като предизвикателство следния въпрос. Какво слушахме? Предмет, роб или човек? Човек! Човек! Закрещяла в един глас залата. Трябва ли такъв човек да бъде държан в робство в християнска земя? Извикал Гарисън. Не! Не! Отвърнала аудиторията и като повишил още повече глас, Гарисън запитал, трябва ли такъв човек да бъде изпратен обратно в робство от свободната земя на стария Масачузец? Тълпата вече била на крака и викала, не, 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 Дъглас никога повече не се върнал към робството. Вместо това прекарал остатъка от живота си като борец за човешки права, като автор, редактор и издател на списания, като оратор в Америка и в чужбина, и като първия афроамериканец, заемал висок съветнически пост в правителството на Съединените щати. По време на гражданската война, той бил съветник на президента Линкълн. Дъглас успешно защитил въоръжаването на бившите роби и включването им в Северняшката армия, федералното възмездие над военнопленниците от Конфедерацията за извършените от южняците масови екзекуции на пленени афроамерикански войници и. Освобождаването на робите като основна цел на войната. Много от изказаните от него мнения са сурови и не му печелят приятели сред висшите среди. Аз без никакво колебание заявявам, че религията на юга е просто прикритие за най-ужасни престъпления, оправдание за най-отвратителното варварство, благословие за най омразни лъжи и мрачен подслон, под който най-тъмните, най-противните и най-адските престъпления на робовладелците намират най-здрава защита. Ако отново попадна в веригите на робството, заедно с самото поробване, ще приема това да попадна на религиозен господар като най-голямото нещастие, което може да ме сполети. Ненавиждам поквареното, робовладелско, бичуващо жените, ограбващо люлките, пристрастно и лицемерно християнство на тази земя. Когато ги сравним с някои изказвания на вдъхновената от религията расистка риторика от тази епоха и от по-късни години, Коментарите на Дъглас не изглеждат преувеличени. В предвоенните години се твърди, че робството е от Бог. Един от най-отвратителните примери от след гражданската война – книгата на Чарлз Карол «Негърът звяр» Сейнт Луис «American Book and Bible House». Учи своите благочестиви читатели, че Библията и Божественото откровение, както и разумът ни учат, че негърът не е човек. В една по-съвременна епоха някои расисти продължават да отхвърлят простото доказателство, което се съдържа в нашето ДНК, че всички раси не само, че са човешки, но са почти неразличими помежду си. Те се позовават на Библията като непристъпна крепост, която не позволява дори данните да бъдат подложени на анализ. Струва си да се отбележи обаче, че по-голямата част от аболиционистичният кипеж се заражда именно в християнските най-вече квакерските общности на Севера. Че традиционните чернокожи християнски църкви на Юга изиграват ключова роля в историческата американска борба за човешки права от 60-те години на 20 век. И че повечето от нейните лидери, на първо място Мартин Лутър Кинг младши, са били пастори ръкоположени от тези църкви. Дъгла се обръща към бялото общество с следните думи. Робството спира прогреса ви, той е противник на подобренията и смъртен враг на образованието. То подхранва гордостта, развъжда безделието, развива пороците, подслонява престъпленията. Той е проклятие за земята, която го поддържа, и все пак вие се държите за него, все едно е последната сламка на всичките ви надежди. През 1843 г., когато обикаля и изнася лекции в Ирландия, малко преди картофения глад, той е толкова развълнуван от крайната бедност на тези земи, че пише на Гарисън. Тук виждам много неща, които ми напомнят за по раншната ми съдба и признавам, че би трябвало да се засрамя да издигна глас срещу американското робство. Но все пак знам, че каузата на хуманността е една и съща по целия свят. Той се обявява в открит протест срещу политиката на изтребване на местното американско население. А през 1848 година, на събранието в Сенека Фолс, когато Елизабет Кейди Стантън има смелостта да призове за гарантирането на правото на глас на жените, той е единственият мъж от която и да било етническа група, който я подкрепя. Години по-късно тя ще опише Библията с думи, които напомнят наказаните от Дъглас. Не познавам друга книга, която в такава степен да проповядва подчинението и унижаването на жените, бележка на автора вечерта на 20 февруари 1895 г. Повече от 30 години след освобождаването на робите, след като се появява на организиран от Сюзан Б. Антони Митинг в защита правата на жените, Фредерик Дъглас губи съзнание и умира. 22 глава. Пристрастени към значението. Ние също така знаем колко жестока. Може да бъде истината и се питаме дали заблудата. Не е по-утешителна. Анри Пуанкаре, 1854-1912, надявам се никой да не сметне, че съм прекомерно циничен, ако заявя, че един добър и първостепенен модел за това как се определя програмата на частните и обществените телевизии, може да се сведе до следното – парите са всичко. В най-гледаното време, разлика в рейтинга от дори една точка струва на рекламодателите милиони долари. Особено след началото на 80-те години на 20 век, телевизията започна да зависи основно от печалбата. Можете да го видите, например, в западането на новинарските емисии и специализираните репортажни програми или в патетичните обяснения, които основните телевизионни мрежи предложиха, за да избегнат издаденото от Федералната комисия по комуникациите нареждане да повишат нивото на детските програми. Например, приписаха образователни качества на анимационен сериал, който систематично изопачава технологията и начина на живот на нашите прадеди от плейстоцена и представят динозаврите като домашни любимци, докато пишат тези редове. Обществената телевизия в Америка е изправена пред реалната опасност да загуби правителствената субсидия, а съдържанието на програмата на частните канали е тръгнал по пътя на прогресивното и дългосрочно затъпяване. При подобни перспективи борбата за повече истинска наука по телевизията изглежда наивна и безнадежна. Но собствениците на телевизиите и продуцентите на програмите имат деца и внуци, за чието бъдеще съвсем основателно се тревожат. Те би трябвало да изпитват и определена отговорност за бъдещето на своята нация. Съществуват доказателства, че научните програми могат да бъдат успешни и че хората изпитват глад за повече такива предавания запазвам си надеждата, че рано или късно ще видим истинската наука умело и увлекателно представена като нещо обичайно по големите телевизионни канали по целия свят. Бейсболът и футболът имат своите ацтекски предшественици. Американският футбол е лошо маскирана имитация на лов. Играли сме го още преди да станем хора. Играта лакрос е древно изобретение на северноамериканските индианци, а хокеят е свързан с нея. Баскетболът обаче е нещо ново започнали сме да правим филми, преди да заиграем баскетбол. Първоначално не се сетили да направят дупка в кошницата, така че да могат да си вземат топката и без да се налага да носят стълба. Но в изминалото от тогава кратко време, играта се е развила. Основно в ръцете на афроамерикански играчи, в най-добрата си форма баскетболът се е превърнал във върховен спортен синтез на интелигентност, точност, смелост, дързост, предогаждане, сръчност – работа в екип, елегантност и грация. Високият метър и 60 макси бокс преминава през гора от гиганти. Майкъл Джордан изплува от мрака някъде отвъд точката за фала. Лари Бърт пуска точен пас, без дори да погледне. Карим Абдул Джабар изстрелва висока кука. В основата си това не е контактен спорт, като американския футбол. Това е игра на финес. Пресата по цялото игрище, двойните пасове, пробиват след заслон, пресичането на противниковите подавания и добавката след долетял някъде от нищото висок отскок. Всичко това представлява координация между интелект и атлетизъм, хармония между разум и тяло. Въобще не е очудващо, че тази игра разпали духовете. Още от момента, в който мачовете от Националната баскетболна лига се превърнаха в основна храна за телевизията, аз започнах да си мисля, че те могат да се използват за преподаване на наука и математика. За да оцениш 0,926 като среден резултат при стрелба от фала, трябва да поназнайваш нещо за превръщането на обикновените дроби в десетични. Изстрелът с табло, изпод коша е Нютоновият първи закон на динамиката в действие. Всяко хвърляне представлява изстрелване на топката по параболична дъга, крива, която се определя от същата гравитационна физика, която ръководи полета на балистичните ракети, орбитата на Земята около Слънцето или срещата на някой космически апарат с далечен свят. По време на забивка, центърът на тежеста на играча за кратко влиза в орбита около центъра на планетата. За да вкарате топката в коша, трябва да я изстреляте с точно определената скорост. Сбъркайте с 1% и гравитацията ще направи така, че да изглеждате глупаво. Независимо от това, дали го знаят или не, стрелците от трите точки компенсират челното съпротивление на въздуха. Всяко следващо тупване на пуснатата топка я издига на по-малка височина над земята поради действието на втория закон на термодинамиката. Когато Дарил Докинс или Шакил Он Нил пръснат таблото на коша, това ни предоставя възможността да демонстрираме, наред с всичко друго, разпространението на ударната вълна. Изстрел с завъртане изпод коша влиза поради запазването на ъгловия момент. В нарушение на правилата е да пипаш топката, когато тя е в цилиндъра над коша. Сега вече говорим за ключова идея в математиката. Създаването на N-мерен обект чрез движението на N-1-мерни обекти. Защо не използваме спорта, за да преподаваме наука в класните стаи, вестниците и телевизионните програми? Спомням си, че в детските ми години баща ми носеше в къщи някакъв всекидневник и поглъщаше, често с голямо удоволствие, резултатите от бейсболните мачове. За мен те бяха абсолютно сухи, само някакви странни съкръщения – У, ССК, УЛ, АП, РБИ, но на него му говореха. Всички вестници ги отпечатваха. Усетих, че едва ли ще ме затруднят особено. В крайна сметка, аз също се запалих по света на бейсболните статистики знам, че ми помогнаха да научат десетичните дроби и все още потръпвам, когато чуя, обикновено в началото на бейсболния сезон, че някой удря хилядарката. Но 1,000 не е хиляда. Късметлията удря едно или вземете като пример финансовата страница. Някакъв въвеждащ материал. Бележки под линия. Обяснение на съкръщенията. Или го можеш, или не го можеш. Погледнете всички тези километри статистика. И все пак хората доброволно ги четат. Не е нещо отвъд техните способности. Всичко е въпрос на мотивация. Защо да не можем да направим същото от с математиката, науката и технологията? Изглежда във всички спортове играчите имат добри дни. В баскетбола го наричат горещата ръка. Просто не можеш да сбъркаш. Спомням си един матч от плейофите, в който Майкъл Джордан. Иначе не толкова добър стрелец от далечно разстояние, без никакво усилие, вкара толкова много последователни тройки от най-различни позиции, че свираме не в удивление от самия себе си. Обратното, има моменти, в които сте студени и нищо не влиза. Когато играчът има ден, той сякаш черпи от някаква загадъчна сила. А когато не му върви, все едно е под някаква магия или проклятие. Но това е магическо, а не научно мислене късметът далеч не е нещо толкова забележително и може да се очаква дори и при произволни събития. Това, което би било очудващо, е да няма късмет. Ако подхвърля една монета 10 пъти поред, бих могъл да получа следната последователност от ези и тура е т е е е е е 8 пъти ези, при това 4 поред. Дали не упражнявам някакъв психокинетичен контрол над монетата или много ми върви на ези? Изглежда твърде правилно, за да се дължи на случайността. Но тогава си спомням, че съм подхвърлял монетата и преди, и след като съм получил тази поредица от тези, т.е. че тя е част от една много по-дълга и не толкова интересна серия. Е-те-те-те, е-е-те-те-те, е-е-те-те-те, е-те-те-те. Ако ми се позволи да обърна внимание на някои резултати и да пренебрегна други, винаги ще мога да докажа, че в късмета ми има нещо изключително. Това е една от възможните грешки на комплекта за идентифициране на измами, изброяването на благоприятни обстоятелства. Спомняме си попаденията и забравяме пропуските. Ако обичайната успеваемост на стрелбата ви от игра е 50% и не можете да подобрите тази статистика с никакво съзнателно усилие, тогава шансът ви да имате гореща ръка е също толкова голям, колкото и при мен и моята монета. Колкото пъти аз успея да хвърля 8 от 10 пъти е зи, толкова пъти, и вие ще вкарате 8 от 10 изстрела към коша. Баскетболът може да ви научи на някои неща относно вероятностите и статистиката, както и на критично мислене. Едно изследване на моя колега Том Гилович, професор по психология в Корнел, убедително показва, че обичайният начин, по който възприемаме баскетболния късмет, е погрешен Гилович провери дали успешните изстрели на играчите в Националната баскетболна лига се натрупват по начин, който да не може да бъде обяснен със случайността. Шансът на един играч да вкара след два или три коша е същият като този след неуспешен изстрел. Това е валидно както за най-големите играчи, така и за не чак толкова големите, както за стрелбата от игра, така и за фаловете, при които пред лицето ти няма ръка разбира се, може да се очаква известно отслабване на баскетболния късмет, което да се дължи на повишеното внимание на защитата към играча с горещата ръка. В бейсбола има подобен, но противоположен по значение мит, че някой, който удря под нормалната си форма, трябва да оцели топката. Това е не по-вярно от другото, че ако си хвърлил няколко пъти по третези, шансът да хвърлиш тура трябва да е различен от 50%. Дори и да има късмет – който да надминава статистическите очаквания, то е твърде неуловим, но това някак си не може да ни удовлетвори. Някак си не изглежда вярно. Попитайте играчите, треньорите, феновете. Търсим смисъл, дори в случайните числа. Пристрастени сме към значението. Когато прочутият треньор Ред Ауербах чул за изследването на Гилович, отговорът му гласял следното. Та, кой е тоя? И какво направил изследване въобще не ми пука. И вие знаете много добре какво има предвид. Но ако баскетболният късмет не се появява по-често от сериите ези или тура, значи в него няма нищо магическо. Дали това свежда играчите до най-обикновени марионетки, манипулирани от законите на случайността? Не разбира се. Средните им резултати при стрелба са вярно отражение на личните им умения. Става дума само за честотата и продължителността на късмета. Разбира се, много по-забавно е да си мислим, че боговете са докоснали играча, който има ден, и са пренебрегнали другия, на който не му върви. И какво от това? Каква би могла да е вредата от малко мистификация? Това със сигурност не е по-добро от скучните статистически анализи. В баскетбола и другите спортове няма никакъв проблем. Но ако това се превърне в обичайен начин на мислене, то може да ни докара проблеми с някои от другите игри, които обичаме да играем. Учен, да, луд. Не, Кикоти се лудият учен от островът на Джилиган, докато настройва електронните уреди, които му позволяват да контролира съзнанието на другите за собствените си нечисти цели. Съжалявам, доктор Многознайко, но на хората на Земята няма да им хареса да ги свиете до ръст от 8 см. Дори и това да спести известно количество пространство и енергия анимационният супергерой търпеливо обяснява етичната дилема на типичния учен от детските програми в събота сутрин. Мнозина от тези така наречения – учени, ако съдя по програмите, които съм гледал, и по правдоподобните ми предположения относно другите, които не съм, например, анимационният клуб на лодия учен. Са морални инвалиди, които са тласкани от жажда за власт или проявяват невероятна безчувственост към усещанията на околните. Посланието, което се отправя към детската публика е, че науката е опасна, а учените повече от странни. Те са побъркани. Разбира се, приложенията на науката могат да бъдат опасни и, както вече се опитах да покажа, почти всички големи технологични скокове в историята на човешкия вид, до изобретяването на каменните урадия и опитомяването на огъня, са били проблемни от етична гледна точка. Новите постижения могат да бъдат използвани от невежи или зли хора за опасни цели, или от мъдри и добри хора за благото на човешкия вид. Но в предлаганите на нашите деца забавления, изглежда се представя само едната страна на монетата. Къде във всичките тези програми е радостта от науката, очарованието на това да разбереш как е устроена Вселената, възторгът да проникнеш дълбоко в знанието? а какво да кажем за жизнено важния принос, който науката е направила за човешкото доброване, или за милиардите животи, които са били спасени или въобще са били направени възможни от медицинската и сълскостопанската технология. За да бъда честен обаче, трябва да призная, че професорът от островът на Джилиган често използва научните си познания, за да решава практическите проблеми на корабокрушенците, живеем в сложна епоха, в която много от изпречилите се пред нас проблеми, независимо от техните корени, могат да имат единствено решение, предполагащи дълбоко разбиране на науката и технологиите. Съвременното общество изпитва огромна нужда от най-добрите налични умове, за да намери решенията на тези проблеми. Не мисля, че телевизионните програми в събота сутрин. Същото се отнася и за голяма част от останалите достъпни в Америка видеоматериали, ще тласнат много надарени младежи към кариера в научните или инженерните дисциплини. През последните години се появиха огромно количество лековерни и безкритични телевизионни програми и специални репортажи, посветени на извънсетивните възприятия, канализирането, Бермудския триъгълник, НЛО, Древните астронавти, Голямата стъпка и други подобни основополагащият сериал в търсене на започва със съобщение, в което се отхвърля всяка отговорност за представянето на балансиран поглед към темата. В случая можете да видите жаждата за чудеса, която не е смекчена дори и от зачатъчен научен скептицизъм. Получава се така, че всичко, което някой каже пред камерата, е вярно. Никога не се появява идеята, че може да има и альтернативни обяснения – и че тежестта на доказателствата трябва да е решаваща за това, кое от тях ще изберем. Същото се отнася и за необичайни срещи, загадки без отговор, в които, както подсказват заглавията, не се приемат прозаични обяснения и много други подобни предавания. В търсене на, често взема някой сам по себе си интересен сюжет и систематично изопачава данните. Ако има две обяснения едно по-прозаично научно и второ което да изисква най-екстравагантни паранормални и психични явления. Винаги можете да бъдете сигурни кое от тях ще получи по-голямо внимание. Един почти случайно подбран пример. Представен е автор, който твърди, че отвъд Плутон има още една голяма планета, като доказателства му служат цилиндрични печати от древен шумер, гравирани много преди изобретяването на телескопа. Той твърди, че все повече професионални астрономи приемат неговата теза няма нито дума за това, че изследващите движението на Нептун и Плутон астрономи, както и преминалите отвъд границите им четири космически апарата, не са успели да открият и следа от въпросната планета. Представеният от Сейган пример може да се окаже несполучлив. През март 2005 година астрономи от обсерваторията на връх Паломар, Калифорния, съобщиха за новооткрито небесно тяло, което би могло да се окаже десета планета. То се намира на 97 астрономически единици от Слънцето, т.е. е 97 пъти по-отдалечено от него в сравнение с Земята, и е приблизително с размерите на Плутон, с диаметър около 6 пъти по-малък от Земния. Орбитата му е наклонена на 45 спрямо основната равнина на планетите в Слънчевата система. Водят се спорове дали тялото, чието официално наименувание е 2313 е планета. Или принадлежи към така наречения пояс на Куипер, област на замръзнали тела отвъд Нептун. Бележка на преводача образите са напълно объркани. Когато гласът зад кадър говори за динозаври, ние виждаме дългокосмест мамут. Разказвачът обяснява нещо за носещ се във въздуха летателен апарат. Екранът ни показва излитане на сувалка. Слушаме за езера и заливани от реките долини, но виждаме планини. Просто няма значение картината е също толкова безразлична към фактите, колкото е и гласът зад кадър. Телевизионният сериал «Досиетата Десето Римско», който само на думи претендира, че защитава скептичното проучване на паранормалните явления, представя една действителност, която е силно изкривена по посока отвличания от извънземни, странни сили и правителствена конспирация за покриването на всичко интересно. Почти никога някое паранормално твърдение не се оказва измама, психично отклонение или неразбиране на естествения свят. Много по-близък до действителността и много по-полезен за публиката би бил един сериал за възрастни. Скоби до прави това за децата, в който паранормалните твърдения да бъдат подлагани на систематично разследване и да се оказва, че във всеки случай всъщност има съвсем прозаично обяснение. Драматичното напрежение ще се съдържа в разкриването на това, как погрешното разбиране на една измама може да създаде на пръв поглед истински паранормални явления. Може би един от следователите винаги ще остава разочарован и ще се надява, че следващия път някой действително паранормален случай ще издържи на скептичния анализ. Други недостатъци личат в телевизионните филми с научно-фантастична тематика. Стар Трек, например въпреки чара си и силната интернационална и междувидова перспектива, която предлага, често пренебрегва най-елементарни научни данни. Идеята, че господин Спок би могъл да е кръстоска между човешко същество и форма на живот, която се е развила самостоятелно на планетата Вулкан, е много по-малко вероятна. От генетична гледна точка. От това да е хибрид между човек и артишок. Въпреки това, идеята предоставя прецедент в масовата култура за съществуването на хибриди между хора и извънземни, нещо, което по-късно ще се превърне в централен компонент на историите за отвличане от извънземни. В телевизионния сериал и филмите Star Trek сигурно има десетки извънземни видове. Почти всички, на които се обръща повече внимание, са леки модификации на човешкия образ. Това се дължи на економическата необходимост, Разходите се свеждат до един актьор и каучукова маска, но противоречит на своеволната природа на еволюционния процес. Аз лично смятам, че ако наистина има извънземни, те ще бъдат драстично по-нечовекоподобни от клингоните и румуланите и ще бъдат на съвсем друго технологично ниво. Стар Трек не иска да се пребори с еволюцията.